Добър ден! Здравейте, уважаеми колеги, уважаеми гости! Започваме днешната работа. Най-напред моля проверка на кворума, ако обичате, колеги. В залата присъства 24 общински съветника, т.е. заседанието е редовно и може да започнем на работа. Кажете, господин Кръстанов, нещо. Уважаеми колеги, моля за вашите коментари по дневния ред. Заповядайте, господин Божинистев. Имаме едно предложение по дневния ред. Първа точка, както е включена, да мине награждаването на почетния гражданин, а след това и да стане обсъждането по останалата част от дневния ред. Не ви чух добре. Какво да стане след това? Първа точка да изпълним, да се връчи наградата на почетния гражданин, а след това да почнат дебатите по останалата част от дневния ред. Господин Хаджигирцев, просто е включено като точка в дневния ред, затова ви моля, нека да направим така. Няколко становища има по отношение на желанията на колеги общински съветници как да се извършват тези награждавания, дали да бъдат в или не в дневния ред. Ние сме избрали сега едно от предложенията, които са направени и от вас, или по-точно част от вас. И би следвало и ви моля да помислите и да оттеглите предложението си. Първа точка в дневния ред да остане награждаването. Други мнения, колеги? Няма, виждам. Господин Хаджихристиан, само трябва да потвърдите или отвърдите вашето предложение. Ще ви помоля. Отвърлям предложението и ще направя предложение за промени в дневния ред в такъв случай. Тъй като виждам доста заинтересовани граждани по определени точки от дневния ред, предлагам след първа точка, шеста точка да стане втора. Втора точка да стане трета, десета точка да стане четвърта, защото са взаимосвързани. Аз имам само една молба, не разбрах, господин Хаджихристиев. Молбата ми е чисто организационно докладните, които са внесени от мен като председател на Общинския съвет, да бъдат една след друга, за да не разстройваме самата промяна на водещия заседанието. Ако това за вас е приемливо, ще ви моля да го конкретизирате. А ще се мотивирам защо трета точка да стане четвърта, т.е. когато шеста стане втора, и десета точка да стане пета, непосредствено след трета, тъй като тя са взаимосвързани. Става въпрос за един и същи имот. Да, разбрах. Окей, поддържате вашето предложение. Други предложения, колеги? Няма. Моля ви с гласуване да прекратим разискванията, който е съгласен да прекратим разискванията, моля да гласува. Против? Въздържали се? Няма, приема се. Най-напред подавам на гласуване предложението на господин Хаджихристиев за промяна на реда на точките в дневния ред. Шеста става втора, десета става трета, така беше господин Хаджихристиев. Уважаеми колеги, който е съгласен с предложението на господин Хаджихристиев, моля да гласува.
Против? Въздържали се? Моля, обявете резултата. Приема се предложението на господин Хаджихристиев. Уважаеми колеги, трябва да гласуваме целият дневен ред с направената промяна по предложение на господин Хаджихристиев. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? Гледайте резултата. Приема се дневния ред с направените промени, колеги. Преминаваме към изпълнението. Първа точка в дневния ред. Едно особено приятно за мен задължение да зачита решение номер 912 на Общински съвет Смолен. Удостоява свещеник Димитър Михайлов със званието почетен гражданин на Смолен. Възлага на кмета на община Смолен или на друго упълномощено от него лице да връчи наградата почетен гражданин на Смолен на свещеник Димитър Михайлов при подходящ случай. Удостояването на свещеник Димитър Михайлов със званието почетен гражданин на Смолен да бъде вписано в почетната книга на община Смолен. Уважаеми господин Михайлов, заповядайте тук при нас да ви бъде връчена наградата. Достатъчно, когато той е безпечлие,
и е оптимист. Аз се смятам за такъв. Повечето ми дни, до тази 70 годишнина, минаха повече в радости, чарите дни, но повечето дни са радости за мен и за който смеш. Преди няколко месеца в архива на този начин подготвих изложба, защото моя архив е там. Честват ме рождения ден, юни месец. Тогава получих поздравители на заместници кмета на общината и моите приятели от Земеделски съюз, съветници, са разказали за мероприятието на господин Ремов. Той недосмислено поискал житието ми в творческия път и предлага на председателя и вие на 11 септември гласувахте това високо звание. Благодаря и на него, като кмет на общината, на председателя, на всички ваши съветници. Нас, уважаеми присъстващи, искам да благодаря и на тези 43 кметове на кметство, които работиха 1991-1995 година. Към общинските съветници бяха 51 тогава, по тогавашния закон. Но общинската администрация, защото бяха лоялни, да благодаря на всички, с които съм работил сега, защото аз може да се почете граждани на всички вие кметове на кметства, които са минали през общината, общински съветници, сте добрински граждани на този град, защото работите за града и за хората. Особено ми е приятно, че мога да поздравя моите приятели от ученическите години. Вие 66 от Райковската гимназия, която вие сте завършили. Вие сте знамете Мария Сарандариева, Статева, Фибия Ангелина Мърхова, инженер Ковачев, и като София, мен инженер, бедна съпруга, дългодишен служител на пътно управление Лупчо, Кошко. Мелиса, Кошко Дилчев, приятели от учителските години, които поддържаме контакт сега. Благодаря съм, че дойдоха съвещите на ваши, те са мои кумове, кръстници и на моите деца и внуци. Още повече Динко предаде 91 година, а след това кое 95-та култура. Благодаря съм на всички вас за присъствието. Благодаря съм на моето семейство, съпругата ми не може да присъства. Дъщеря ми във Франция, преди малко ми пратих снимка с Мария Караджова. Сина ми в Букурещ. Тук представител на фамилията е сестра ми. Благодаря и на покойните ми родители за възпитанието, за съветите, за напърствите, които ми давали в живота. На моите приятели и аскари, които съм среща, за всички желая успех. Не само днес. И тъй като няма случайни неща, уважаеми приятели, няма случайни неща и когато разбрах, че датата е определена 25-ти, аз се зарадвам, защото мутя с служителите, които са тук, вече 12 дни работим от църквата, ще празнуваме един рожден ден,
аз ще имам повод да потепя по две чаши. Едната за наградата, другата за добър роден. И след като се даде почивка, ще отиде от залата от мета, където по съдействието на заместник кмета Венера Ръчкова, Мариана Текова и всички от администрацията ми помогнаха да се организира тази трапеза, тази почерпка. Каля ви за здраве и за мое, и за ваше, и за всички димитровци, за всички, които сте тук и заповядате да изпивам по тази вино. Благодаря ви! Уважаеми колеги, обявявам почивка 30 минути. Уважаеми колеги, продължаваме работа. Колеги, ако обичате проверка на кворума. В залата присъстват 24 общински съветника. Използвам повода да ви съобщя, имаме уведомление за отсъствие от Милен Пачелиев, Михаил Генчев и Филип Топов. За отсъствие и има изявление за изказване на двама граждани. Продължаваме напред, колеги, съгласно промяната на дневния ред. Втора точка от дневния ред е участие на община Смолен в качество на учредител на общински футболен клуб Родопа Смолен 2018. Заповядайте, господин кмет, имате думата. Уважаеми дами и господа общински съветници, колеги кметове, уважаеми съграждани, тази точка предизвика полемика от нашето общество. Аз искам да мотивирам идеята, с която съм внесъл докладната, защото първо има едно писмо от настоящия клуб, което декларират, че имат желание да има общински клуб, тъй като общината своята роля до тук изпълняваше. Ние ремонтирахме спортните бази, които са в добро състояние, безплатно са предоставени за ползване, но се оказва, че това е малко. Интерес на истината години наред се работи на парче. Гледайки отчетите на годишните отчети, този футболен клуб се издържа от парите на родителите и от общината. Явно възможностите финансови на този клуб са ограничени, малки, никакви и поради тази причина всеки месец сме в това състояние да се чудим как да се скъпва бюджета на футболния клуб. За това най-логично е да се направи общински клуб, което не касае по никакъв начин децата и треньорите. Тоест за децата нищо не се променя. Кой е управителен съвет и кой е собственик на клуба. Децата на Смолян са едни, треньорите са същите. Въпросът е, че по този начин вие, общинските съветници, ще гласувате, ще приемем един бюджет и ще има спокойствие в футболния клуб. Ще се знае, че минимума за съществуването на детско-юношеската школа, която е най-важна, за която говори, е осигурена. Иначе всичко е непредвидимо, парите винаги не стигат, има издължение това в футболен клуб и така се въртим в един омагиозен клуб. Държа да подчертая, че идеята е точно това. Да има осигурено финансиране от община Смолен, децата, даже тия, които нямат възможност, по принцип децата ни плащат такси. Аз съм спортувал, играл съм в футбол, нямаше такси, защото не всички родители могат да си позволят, колкото да е минимална такса, 25 колко лева, 35 лева, това са пари. Не случайно, както казах, общината е създала всички други условия. Ремонтирани бази, ток, вода, поддръжка, всичко се плаща от общината. Когато вече и за дейността общината плаща,
най-логично все пак да бъде управляван от общината, но пак повтарям, това не касае нито децата, те са едни и същи, това са нашите деца. Всичко се прави заради децата. Но факт е, че този клуб не се справя с финансирането, няма спокойствие, няма сигурност в ежедневната работа. Така че това е основната идея. Тук няма друга идея, примерно друг съвсем различен клуб с други деца и с други хора. Въпросът е, че ръководството, управителният съвет, той има само една функция, според мен. Да осигури финанси да работи клуба. Факт е, че това не се случва. Факт е, че имаме писмо от сегашния клуб, че не може да се справи и че е хубаво да стане общински. Това е единствената идея. Задни мисли и нещо, с което няма. Ще съгласува бюджета на общината сума за издръжката, необходимата минимална сума за издръжката на клуба, на детско-юношеската школа и да има спокойствие в цялата система. Дискусия, колеги, заповядайте. Господин Иванов, това решавате вие, но виждам, че има желаещи за изказване. Госпожа Каменова, заповядайте. Добре, както вие решите. Аз не искам да решавам аз. Има ли единодушие по този въпрос? Добре, заповядайте. Записали се за изказване е госпожа Данчева, вие ли сте? Да, заповядайте. Не светва. Добре, благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми граждани на община Смолян. През последната седмица се случиха събития, които силно обезпокоиха децата, трениращи футбол в града, техните родители и близки. Провокираха ни да потърсим вашето внимание днес и да изкажем своята гражданска позиция. Благодарим на община Смолян за това, че подкрепя футболен клуб Родопа Смолян и подпомага финансово изявите на нашите деца по време на футболни шампионати и турнири. Щастливи сме да споделим с вас техните успехи към момента в първенството Зона Пловдив. Юноши старша възраст вземат пето място в класирането, но с мач по-малко. Родените през 2004-2005 са първи във временното класиране с пълен актив от 18 точки пред отборите на Ботев Пловдив, Марица и Спартак Пловдив. Тимът на родените през 2006 година деца до момента е на четвърто място в групата от 13 отбора. Родените през 2007 деца са на второ място, но с равни точки с първия отбор в групата Локомотив Пловдив. Най-малките родени през 2008 са на първо място от 11 отбора с 6 победи от 6 мача. Мъжкият ни отбор играе в междуобластна група Кърджали-Смолян и е на първо място с 12 точки, 4 победи и без допуснат гол. Важно е да отбележим, че всички тези успехи се дължат на дългогодишния труд на треньорския състав в лицето на Левент Аврамов, Юлиан Сюрджиев, Здравко Чавдаров, Звезделин Челушев и Димитър Чулаков, както и на ръководството на ФК Родопа Смолян. Това са хората, които в продължение на години с много труд, упоритост, търпение и всеотдайност от детската градина поеха нашите деца, за да ги изградят като футболисти до нивото на класиране в челните редици. Така ФК Родопа Смолян към момента разполага с пълен актив от гарнитури, утвърди се като успешна школа и достойно представя община Смолян. Затова ние, родителите и близките на децата, трениращи футбол, считаме, че нашият град вече разполага не само с футболен отбор,
а и с изградена цялостна школа с добро и ефективно ръководство и треньорски състав. В тази връзка смятаме, че не е логично да се учредява нов общински футболен клуб и сме против това. Ще се радваме, ако общината припознае ФК Родопа Смолен като общински клуб и ни подпомага финансово. Ще се радваме да припознае клуба, в който тренират нашите деца. В едно с сегашната му структура, ръководство и треньори и в него да влязат хора представители на общината. Това ще спомогне за развитието на футбола и няма да позволи разединяването на децата ни в различни отбори. Призоваваме ви да съхраним постигнатото, да го надградим, а борбата да остане на терена за по-високи и по-добри резултати. Имаме внесена подписка, която успяхме за много кратко време, за съжаление, да организираме, която е внесена до господин кмета на община Смолян, до господин председателя на Общинския съвет и до господин Недялко Славов, областен управител на Смолян. Благодаря ви за вниманието. И има още един записал се за изказване. Заповядайте. Уважаеми господин председател, господин кмет, общински съветници, дами и господа, Албен Хубенов съм. Представлявам футболен клуб Родопа 1927 година. Няколко думи за историята. Когато Родопа Смолен фалира, тогавашният областен управител господин Стайков, кмета на града госпожа Янкова, доктор Фиданов, председател на фалиралия клуб, решиха да продължим работа с клуба, който аз ръководих тогава, Смолен 2000. Приехме името Родопа 1927 година и работихме заедно с колегите, които сега са в втория клуб. Мисля, че работата беше успешна, постигахме целите. Нещо повече, успявахме със съвместни усилия да градим и базата, спортната база в Смолен тогава. Господин Сабрутев също беше, той активно участва за ремонт на покрива и затова сега тази сграда може да се ползва. Така или иначе, някои колеги взеха решение да се регистрира още един футболен клуб, което създаде разнобой в работата. Поздравявам колегите, всеки, който прави нещо за футбола, трябва да бъде адмириран. Ние също работиме. Така или иначе се вижда, че не можем да достигнем нивото, което сме имали заедно. Така че това е една възможност за обединение на усилията под ръководството на общината. Ние сме съгласни, но независимо от решението, ще продължим и децата, които нямат възможност да си плащат такси, да пътуват до Смолен, а те са по-голяма част от тези, които могат да си плащат и сега са организирани, ние ще направим опит максимален брой от тях да получат тази възможност. Благодаря за вниманието. И така, колеги, заповядайте. Господин кмете, аз съм съгласен с госпожата, че наистина е постигнато и се работи по футбола. Тук няма никакъв друг момент, нито политически, никакъв, единствено и само са доволни децата, а оттам и родителите. Ако всеки съветник някакъв гласува по съвест, ако смята, че това, което досега удовлетворява всички, нищо против нямам и да няма такъв общински. Въпросът е, че от моя гледна точка до тук нещата не върват, както ни се иска на всички. И ако всичко беше наред, нямаше да има нужда, София ни правят
общински клуб. Нямаше да има нужда нито работа на общината наистина да се занимава конкретно с това. Просто нещата са назрели според мен и не върват както трябва от към финансиране. Вие може да не го усещате, но клуба има задължения, не може да се справя според мен. И аз не искам, защото пак казвам, общината има желание, но аз искам да бъде ясно и открито. Гласува се бюджет за общински клуб и да е ясно. Иначе всичко друго не е в нормата. По бюджет, ние помагаме всички клубове, които са, всичките са частни, с някакви минимални суми. Но няма как частни клубове да ги издържаме напълно на 100%. Единственият начин да е общински. Ако смятате, че всичко е наред, ако смятате и клуба, че ще се справя и декларират да, няма проблеми, ние се справяме, няма нужда от такива решения, наистина единствената причина да предлагам това е да има спокойствие в системата, предвидимост и развитие. Но ако всички вас удовлетворява сегашното положение, то тогава наистина може би няма смисъл. Щом смятате, че всичко е наред. Заповядайте, господин Иванов. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, уважаеми гости, дошли специално и по повод на тази точка. Аз изразявам огромно съжаление, че тази точка бе изместена преди точка номер 5, финансиране на община Смолен, безлихвено от Министерството на финансите, както всяка година, от 2015. До сега е имало най-малко 7-8 гласувания за тези безлихвени финансирания, в която президента на клуба, който е поканял тези хора, винаги е гласувал против. Тоест, той винаги е бил срещу стабилността, финансовата стабилност на община Смолян. И за това исках вие, съграждани мои, да присъствате на дебата точка номер 5 за финансиране на община Смолян с 2 милиона 925 хиляди, да видите вашия президент как ще гласува и тогава да ни давате предложение и тогава да коментираме и тогава да дебатираме. Защото футбол е една много малка част от дейностите, които осъществява община Смолян. Много малка част. 35-50 хиляди бюджета е 38 милиона. Никакъв проблем няма да се финансира футбола. Но когато има обструкции, когато има съпротива, безмислена съпротива, когато хората ни дават възможност за безплатно финансиране, включително и на клуба, и вашите президенти, и вашите фенове да гласуват против, затова много ви моля, каквото и да се развие в тази точка, останете, когато се дебатира безплатното финансиране на община Смолян 5 и тогава да вземате решение кое е правилно, кое не е правилно. Благодаря. Господин Кръстанов, заповядайте. Благодаря ви, господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, уважаеми гости. Правя реплика на колегата Стоян Иванов. Недопустимо е, скъпи колеги и приятели, да обсъждаме вота на който да е от съветниците, стоящи в тази зала. Недопустимо е да отправяме лични нападки по отношение на едно или друго гласуване или становище, което той е изказал. Къде се намираме? 2018 година е. Другарски съд иска някой да прави на колега, който е гласувал по един или по друг начин. Това първо, второ. Точка 5. Не засяга никакво финансиране. Тя засяга
една процедура по отсрочване във времето на задължение към държавата по безлихвен кредит, който при определени условия води до лихви. И ви моля да не спекулирате с един доста сложен финансов въпрос, свързан с цялостно финансиране на общината с отношенията към футболния клуб. И на трето място, уважаеми колега, как може да заявявате, че няма никакви проблеми да се финансира от общината футболен клуб? След като не сме си окусили гробищата, тревите около търговския комплекс, дупките, примерно по улица Родопи тази сутрин. Броя ги, аз вече ги знам къде са и другите сериозни хора, които кара, знаят къде са дупки. Как може да правите такива заявления? Общината има изключително сериозна нужда от финансиране, за да поддържа общинската инфраструктура. Вие изведнъж казвате, че ако всичко било така, гласувал бил един съветник, иначе няма да има никакви финансови проблеми. Между другото, син кмете, говорите за това, че клубът ще бъде общински и той ще бъде финансиран. Бихте ли ни казали числа? Второ, няма никакви проблеми, нито процедурни, нито законови, да се подпомага финансовото общината юридическо лице с нестопанска цел в обществена полза. Няма такива пречки. Няма такива ограничения. Въпросът, който обсъждаме, е структурен, но той е много сериозно финансов. И зато и като общински съветници, които се разпореждат с публичните финанси на местната общност, аз ви моля да ни запознаете в най-общи линии с финансовите ангажименти, които проистичат от едно или друго решение, което вие предлагате. Благодаря ви. Дуплика, господин Иванов, заповядайте. Напомня на господин Краснал, па после ще коментираме в точка номер 5, когато се стигне до безлихвен заем, тогава ще ги изясняваме нещата. Само ще му напомня, че 85 000 лева лихви просрочие платихме тази година за това, че октомври беше точката за безлихвен заем, 4 милиона. Поправка не се прие с гласовете на Българската социалистическа партия и на колегите и вашия колега президент. Ноември месец, втори опит, отново не се прие 4 милиона безлихвен заем, отново с гласовете на групата на господин Сабрутев и Храстанов и отново с групата на вашия президент. На 16 януари накрая се прие, но тогава вече ние бехме изпаднали в просрочие. Платихме 85 000 лева безмислени лихви. Хората ни предлагаха безлихвен заем. Ние платихме 85 000 лева безлихвени лихви за ината на група и на няколко човека. 85 000 лева. А вие много добре знаете, че финансирахме все пак вашия клуб. Футболен клуб с 35 000 лева, с гориво, с транспорт, с съоръжения, с издръжка и така нататък. Това беше моето дума. Заповядайте, господин Кмет. Да отговоря на господин Кръстанов. Господин Кръстанов. Стана ясно, господин Кръстанов. Мисля, че много за кратко така се изразяваше. Всяка година ми се дава от клуба един отчет, той не е толкова официален, в смисъл такъв, без печат и без въпрос на годината. Бюджета, тук ми струва, че и вие малко бъркате, но защото тук не говорим за А група или за... Говорим за детско-юношеския футбол. И затова не е нормално да сравняваме дупките с футбол. Тук говорим само за децата, за тяхното спортуване, и не виждам как да ги сравняваме с дупките и с гробищата. Бюджета е някъде около 60 хиляди. От тях 30-35 хиляди ги дават родителите. И другите се търсят и идват от общината. Спонсори не съм видял да има. Така че, реално погледнато, финансирането родители на половина, половина общината. И не виждам каква разликата, кой шеф управител на съвета. Управителен съвет трябва да може да привлече, ако може, допълнителни средства и да създаде спокойствие организация в клуба.
единствено и само говорим за детско-юношеската школа на този етап. Не говорим за ангажименти към професионалния клуб. Така че няма политика, няма нищо друго, освен да осигуриме. И до сега е работил, осигурявал съм, но по какъв начин. Сега ще ясно, родителите няма да плащат такса, ще спортуват всички деца, които родители искат и могат да помогнат финансово, ще бъде официално, с документ и така. Нищо, за нищо друго не говорим. Слушах притесненията, имаме среща във вторник и с футболния клуб, на което заявих, че треньори няма да се махат. Защото знам, че децата се превързват, има си връзка между треньора и децата. Тоест, реално погледнато, децата изобщо не трябва да ги споменаваме. Тях не ги касае. Тяхната идеята такава, ако има съгласие, тяхната спортна дейност няма да се промени. Треньора ще е същи. А дали в управите на съде, че децето хикс или игрък, не виждам какво касае някой от тях. Те сега не ги познават и не трябва да ги познават. Няма нужда. Така че това са цифрите. Около 60 000 издръжката на детско и юношеската школа. И ако се приеме това, което предлагам и гласуваме бюджет от тия 60 000, няма да има нужда родителите да плащат такси, защото 35 лева за семейство с ниски доходи са достатъчно сериозна сума. Никакви други мисли публично се обявява и не може да има. Но когато се гласуват, няма да има нужда нито да идва президента на клуба при мене и да ми се моли, нито аз да правя нещо. Те са гласували парите, сигурно си има, знае се, че детско-юношеската школа съществува. И не е задължено на никой, а на цялото общество. Общинските съвети гласуват тази. И няма благодетели. Ако иска някой да помага индивидуално, както казах, с документ, с всичко и така. Това са цифрите. Грубо. Госпожа Камева, поддържате ли изказване, защото има и други желаещи? Заповядайте. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател на Общински съвет, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми граждани, представители на медии. Моето лично становище, уважаеми господин кмет, че така внесената докладна не е готова за гласуване в Общински съвет. Не е във вид, който може да формира решение за приемане на всички точки, така както са предложени. Общински клуб, футболен клуб, не бива да го сравняваме с общинско предприятие. Би могло, ако футболът е част от функциите на общината. Тогава можем да говорим за създаване на общинско предприятие, респективно на общински футболен клуб, с финансиране от общината. Внесена докладна записка за създаване на футболен клуб на основание, моите доводи ще бъдат изключително правни, без да се разграничавам от останалите доводи, които бяха изложени до преди малко, нито да се оприличавам. Член 21, линия 1, точка 15 от Закона за местното самоуправление дава правомощия Общински съвет да избере представители, да даде съгласие общината да участва във вече създадено юридическо лице с нестопанска цел, като определи поименно представителите в това сдружение. С анонса, че юридическо лице с нестопанска цел се създава не по Закона за местното самоуправление, а по Закона за юридическите лица с нестопанска цел. Затова е моето изказване да разграничим нещата и ако трябва да приемаме решение, то трябва да бъде да отговаря както на законните изисквания, така и на интересите на общината, на гражданите, които ние представляваме. Доколкото разбирам от докладната, няма такова създадено дружество, юридическо дружение с нестопанска цел, в което ние да определяме представител и да даваме съгласие общината да участва. На второ място, ако създаваме юридическо лице с нестопанска цел в обществена полза, имаме нужда от разяснение в докладната
Кои ще бъдат учредителите? Дали 7 физически лица? И кои са другите 2 юридически лица, евентуално, ако създаваме юридическо лице с участие на общината? Общината, съгласно член 14 от Закона за местно самоуправление и юридическо лице, няма забрана, няма ограничение да участва в създаването на юридическо лице с нестопанска цел, с дейност, която е гарантирана и регламентирана от закона. Но няма яснота в докладната дали имаме готовност други 2 юридически лица да участват в създаването, дали има други физически лица, които могат ще участват в учредяването, има ли насрочено учредително събрание. Още повече, че от приложените, така, от приложенията, господин кмет, към докладната, места, това са образци учредителни актове на сдружение, само името Родопа е добавено. Мен лично ме смущава факта, че в община Смолян витаят в правния мир 4 отбора Родопа. С добавки Родопа Смолян, Родопа 2018. Аз искам като фен и като футболен запалянко, защото и участник в... Била съм в ръководството на първия футболен клуб Родопа. За коя Родопа ще викаме като фенове на стадиона? Нека да изчистим всички тези неща. Нека да изчистим противоречието, господин кмет, в докладната. Аз мисля, че и общинските съветници няма да имат нищо против една извънредна сесия да се насрочи, доколко в кулуарите на съвета научих, дали съм разбрала правилно, че е постъпило писмо от един от футболните клубове за съдействие от общината или за присъединяване. Нека тези неща да се изяснят и мисля, че ще отговорим на очакването на гражданите. Вашите намерения са прекрасни. Аз изключително много уважавам това, че се мисли за футбола и защото имаме прекрасна база и тя трябва да се използва, имаме прекрасни деца. Това е накратко моите съображения. Благодаря, госпожо Каменова. Ето красти за коя Родопа. Аз съм казал, че няма да ида на матч с Родопа срещу Родопа. Няма да присъствам на такъв матч. Наистина, материята е доста специфична и вие като юрист, а както казахте и фен, ако стигне до там, ще помоля да участвате в подготовката на тази дъвна, да се изчисти. Тук по въпроса, скоро въпроса е да продължим ли. Желаят ли общинските съветници да се случват да има нов клуб по правила, както казахте всичко, или всичко до тук е нормално и няма смисъл от толкова. Това е основното решение. Ако вземем решение, че има смисъл, то тогава наистина може да се доуправи докладната, извънредна сесия направим, тя темата се заслужава и за извънредна сесия. Въпросът е по-скоро, ако родители, деца не искат да има и ако този клуб казва няма нужда от друг, наистина няма смисъл да го правим. Няма смисъл да притесняваме обществото. Идеята беше, че така не може да се кара, но ако това положение пък устройва всички, нека продължи. Тук може би и господин Кюхански да вземе думата и да стане ясно дали наистина губим времето на всички и не е трябвало да се случва това. Направете. Господин Караджов. Само преди всичко, господин Меленов каза, че няма да политизираме темата. Това се случи, господин Иванов, отново намеси бюджети. Твърде сложно го направихме за родителите и за всички останали. Мисля, че трябва да сме по-конкретни относно това какви футболни отбори има в Смолян, кои са те и какви са техните резултати. Аз също като госпожа Канова съм безкрайно объркан за кой отбор трябва да викам, кой е отбора на община Смолян, кой отбор община Смолян иска да припознае като свой и кой отбор не иска да припознае като свой. Какви са причините? И само като един въпрос, тъй като доколкото разбрах, община Смолян иска припознава като свой общински отбор Родопа Смолян 1927, който фалира. Ако може да ни запознаете с резултатите и гарнитурите на въпросния отбор. Да. Не знам дали аз да отговоря, защото ми се струва, че колкото да говоря, гордово си едно нищо не съм казал. Пак се въртим. Няма мой, твой, това е цялата работа. Да няма мой, твой отбор.
Защото, ето и господин Красанов правилно запита, как се финансира футбол? И казвам, родителите и общината. Управите на съвет, горе-долу, само идва в общината да търси пари. Нищо друго от това управите. Защо тогава трябва да е частното? Каква е ролята на частното? Давайте да чуем. Както казахте, отборите са частни, футбол е един бизнес. В бизнес има конкуренция. Не съм казал такова нещо. Има частни отбори, има и общински. Така, в Смолен едно всички... Двете. Тук в Смолен е точно това, че нито едното, нито другото. В Смолен отборите са частни по-настояще. Да. Футбол е един бизнес. Да. Конкуренцията поражда бизнес. Да. Когато между два отбора трябва да изберем кой да е общински и кой да не е общински, нарушава се баланс и няма конкуренция. Това е моята мисъл. Как ние избираме кой отбор да бъде общински, защо госпожата родителят предположи отбора, който в момента има гарнитури, има резултати, класирания да бъде припознат като общински, ще го подкрепя с двете ръце за. Но не мога да разбера един отбор, който фалира, който не се е справил в условия на конкуренция, да го припознаваме като общински. Значи, много правилно господин Карадов, много правилно каза, отборите са или общински, или частни. В Смолен какъв е? Частен. Кое е частно? Базата ли е частна? Общината, София, според тебе, общината на кои отбори дава пари? А? Не знаеш. Ими не трябва да дава, защо ще дава? Един е на Гриша Ганчев, другия на Спас Русев, третия на Еди Кулич. За това говорим. Или са частни, или общински. Да решим Смолен какъв да бъде и да продължаваме напред. Значи, господин Кръжов, ако има нещо друго, питайте, но в докладата ясно е написано, че се учредява нов клуб. Нов клуб. Какъв фалирал, какъв жив друг отбор, аз не мога да разбера. Понеже аз не съм най-компетентния, но чета сайтове, най-популярният спортен сайт в България е Спортал БГ, който на 17 октомври с гръмкото нова каша в българския футбол пише как фалиралия клуб Родопа 1927 ще бъде заместен от нов общински футболен клуб. Ако специалистите от Спортал БГ лъжат, аз също. Но доколкото знам, общинския футболен клуб вече има изигран един матч. Така че не виждам какво повече... Съветвам да си разни неща, да не четете сайтове. И там обаче правилно написано. Фалирал футболен клуб, на негово място се включва общински. Та няма нищо общо, че общината е с някой друг. Така, поред на... Стана много господин Караджов. Господин Килохански беше преди вас, господин Сабрутин. Заповядайте. Уважаеми господин кметов, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми колеги, уважаеми граждани и родители на децата на футболен клуб Родопа Смолен. Първо искам да подчертая, че футболният клуб не е частен. Това е нестопанско сдружение в обществена полза и е регистрирано по всичките правила на Република България. След това искам да благодаря на Община Смолен до момента за помощта, която са оказвали. Аз наистина съм внесъл писмо, за да стане Родопа Смолен общински клуб, но в това писмо съм поискал да се случи това, защото искаме да качим мъжки отбор в по-горна група, а това ние сами не можем да го направим. Това ми е била молбата към вас, писмото пред мен, ще го дам да го прочетете. Още нещо искам да кажа, че отбора няма дългове към днешна дата. Ако има, те са някакви дребни задължения, които си ги покриваме, така че отбора не е спаднал в някаква несъстоятелност и няма дългове към никой. Както си спомните вие, господин Мелемов, 2013 година опитахме се още един път да се съберем всички и тогава
детската школа на Родопея са влява в Родопа Смолен, а клубът, който отказа тогава да влезне, да влезне в сдружението, беше Родопа 27 и мотива беше, че времето ще покаже в бъдеще кой ще оцелее. Ако лъжа нещо, кажете. Тогава в управителния съвет влезна господин Марин Захариев. И целта беше общината по някакъв начин да се намеси в, в това управление и да помага. И така беше. Никой не го отрича. Така е било до днес. И още нещо искам да кажа. Значи, ние като ръководство нямаме нищо против общината, под каквато и да е форма, да влезне с колкото иска човека и както иска, но да не разрушаваме това, което сме направили, а да правим нещо ново. Това е, което искам да кажа. Ако имате някакви въпроси, съм готов да отговоря. Само да отговоря. Само нека кмета да отговоря. Значи, вторник се събрахме с господин Кюхарски, други там представители. Това, което правим, има смисъл само ако те бяха съгласни. Щом те са против, наистина губи смисъл това общество. Тук не е въпрос да има конфронтация. Щом има несъгласие в клуба, аз наистина не виждам, но все пак общински съвет не си ще решат. Заповядайте, господин Кулян. Да отговоря на господин Кюлхански и на хората, които говорят за фалирал клуб. Той не е фалирал. Ако работим на по-ниски обороти, то е защото от около две години самия господин Киряков ми помоли и имаше няколко други опита за обединение, което ние чакаме. Но за нас не е никакъв проблем. Разбира се, че е необходимо малко време. Ако клубът, който ръководи господин Кюхавски, няма желание и е безмислено това, което се коментира, остава конкуренцията, която в крайна сметка наистина ще е добро за децата, тъй като това ще направи всички в двата клуба да работят по-добре. Благодаря, но клуба не е фалирал. Не съм съпротив, заповядайте. Имате думата. Уважаеми господин кмете, уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми гости. През последните 24 часа имах неколкократни срещи с представители на сегашния клуб и на този, който явно ще управлява, въпреки че тук в докладната. Този клуб, който вие сте предложили, господин кмете, да създадем. Слушах ги внимателно, защото участвал съм, както каза господин Кубенов, в управлението на един от клубовете. Помагал съм с каквото мога. Първо искам да кажа, че наистина общината, подкрепям господин Меленов това, което каза, че не е работа да финансира спортни клубове. Само че това се налага. Налага се, защото в Смолен няма икономика. Няма бизнес, който може да извади ни пари и да плати. А няма, защото до там сте го докарали с вашето управление. Нали, може да не ме репликирате, да се довърши. Значи от 2011 аз не виждам фирми, които се нагърбват, т.е. печелят достатъчно добре, че да отделят средства за спорт. Да, преди той ги имаше. Помним славните години, когато Родопа беше и Фагруп. Но тогава имаше възможност за спонсориране и външни, и вътрешни. За съжаление, както област Смолен, така община Смолен, така и държавата, все по-малко хора се нагърбват с тази благородна задача. От разговора ми с представители на един и другия лагер, разбрах следното. Първо, отбора на господин Кюлхански има изградени гарнитури, които работят на всяко едно ниво, включително и мъжки отбор. Тези гарнитури в тази годишното първенство, както госпожата представител на родителите най-вероятно спомена, имат много добри изяви. Бях в една малка част от времето на срещата, която се игра в неделя, с двата смолянски отбора. Този, който искате сега да създадеме, и този, който съществува от години.
Първо, аз не разбрах на какво основание как играе футболен отбор, който не е регистриран, т.е. не е създаден още. Може би юристите ще кажат, не съм участвал в комисията по законност и местно самоуправление, но явно има юридически проблем. Знам, че всичко е минало през Българския футболен съюз. Но как ние ще гласуваме това, което ни предлагате всъщност, когато още не е гласувано, всъщност вече са започнали футболните срещи? Видяхме самото представяне на отбора, видяхме, че ново учредение клуб набързо са стъкмили един състав, без да обиждам отчета, понапънаха само, те са горе-долу с моите телосложения, така и трудно се тича цял матч. Разбрах също, че от срещите с другите треньори, че те общо взето изразяват мнение, че не се управлява добре сегашния клуб. Няма добри специалисти, треньори и така нататък, и те искат да влезнат в управата, т.е. да подобрят това управление, за да се издигне съответно авторитета на футбола, да влезе в по-горни групи. Няма лошо да влезе, но аз не съм футболен специалист, не знам кой прав, кой крив. На мене ми се струва, че община Смолен, вие господин кмет и господин председател, поне така се говори в града, искате да влезете през задния вход и да завземете съществуващия клуб Родопа, който в момента работи. В противен случай, т.е. аз го разбрах от другата страна, че няма да се търсят други деца, т.е. ние ще трябва да вземем да обучаваме сегашните на този клуб. Това са истини, нали? Хората ги уважавам, с които съм се срещал, уважавам ги като хора и като треньори, като личности и всичко. Но това са фактите. Значи, ако ние искаме да правим втори клуб, може да направим и трети. Ако искате да ги разделим на Родопа Устово, Родопа Райко и Родопа Смолен. Гледам този отбор, който е новия, горе-долу беха от Устово, остава да направим един за Райко, може да внесете една докладна в следващата сесия. Това го казвам, нали, на шега, разбира се. В крайна сметка, разбира се, че няма да подкрепи нашата група тази докладна, защото първо не е сериозна, второ не е посочен кой ще е в управителния съвет, колко човека влизат, кои ще са те, колко наброй ще бъдат, кои ще са представители на общината. Тук са ни дадени едни празни бланки за един учредителен протокол, който не е попълнен. И има много неща, ще подкрепа госпожа Каменова в това, което каза, че юридически не са подготвени нещата добре. Няма лошо, ако искате три клуба учредете, пуснете ги на пистата да видим кой е по-добър и Общинския съвет да гласува кой ще подкрепя финансово. А община Смолен винаги има начини да намери средства, спонсори, да ги помоли така учтиво, да го кажа в кавички, да помогнат на футбола се развие, ако имате желание. Не знам, може би ви притеснява, че не може да държите юздите и не управлявате на 100% клуба. Всичко да е у вас. Не мога да се отговоря каква е причината за тази допълна. Благодаря. Ами точно това е идеята, да не молиме никой, а да е честно и открито. Наистина, община Смолен, като говорим така, ако иска силно и базата на общината, идеята беше съвсем друга. Но като гледам какъв диалог се формира, аз ще оттегля тази точка. Идеята беше съвсем друга, само че стана политика. Аз, още 2011-та, ето и Кюлханския тук, ми предложих да стана президент на клуба. Няма, аз не е работа на кмета да занимава с волейбол, футбол, ски или каквото е. Работа на кмета създаде условия, спокойно децата да тренират. И аз през цялото време говоря за детско имущество. Да, лесно, общински клуб, базата е наша и край, другия клуб не влиза. Само че най-малко съм искал да има притеснение в деца или да се промени нещо към по-лошо. Затова ще оттегля точката. И оставам изпечатление, че всичко е окей и е решено. Само мога да се радвам, аз това искам. Да има спокойствие, да се тренират децата, да имат самочувствие. Направихме бази и да имат самочувствие, да не са като бедни роднини. И затова и предложих това. Да гласува общинския съвет, децата са същите, треньори и да се знае, че всичко е осигурено. Да ходят на маса самочувствие, да е гарантирано и храна, и транспорт, и облекло, и да се чувстват горди, че съм Смолен. Само че сега стана, че аз искам да управлявам футбола. За какво да управлявам? Какво да управлявам? Че има треньори да управляват футбола. Как да го управлява някой друг? Общински съветник
Има си треньори, той си носи отговорност, той си взима решение. И беше това идеята, се обърна така, че пред задния вход ще влезе какво да управлявам аз футбол. Аз разбирам пред телевизора, футбола си казвам, не ето там. Никъде друга не съм изказвал мнение до сега, какво трябва да стане в футболен клуб. Имах една единствена хубава идея. Има прозрачно общинско финансиране, да работят спокойно треньорите, децата са облечени, нахранени и да пътуват гарантирано. Но що излиза час, искам да управлявам футбола, оттеглям се до планата и имам мир и спокойствие и всичко в момента на своя. Прекратяваме разискването, колеги. Докладът е оттеглена, няма какво повече да коментираме. Има Не може. Тя е оттеглена от докладът сега. Само разбрах, че никой не ми пляска. Оттегляме на докладата, продължаваме към следващата точка от дневния ред. Стара втора, нова трета. Заповядайте, господин Клоп. Тази е моята. Трябва да изберем председател, защото заседанието, извинявайте. Аз ги обърках и отделен я записах на Хаджи Христов как са предложенията. Заповядайте, господин Кръстанов. Благодаря, господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги. Имаме процедурен проблем. Много сериозен. Изключително сериозен. Докладната записка не е минала през работните органи, през постоянните комисии на Общинския съвет. Никой не се яви да защити, да отговори на въпроси, да формулира мотиви, да изкаже съображения и така нататък. Как да я гледаме сега? Къде са блюстителите на реда в Общинския съвет, на закона за местно самоуправление, на правилника за организацията и дейността на Общинския съвет? Ще се изкаже ли някои туристи по този въпрос? Иначе така можем да правим всякакви свободни съчинения на тема, кой какво обсъждане предизвикал и какво решение било взето. Искам да се произнесат юристите в този Общински съвет, нашите колеги, и да кажат какво правим с докладни записки, които не са минали през постоянните комисии и по които те не са се произнесли по причина, че нямало вносител, който да ги защити. Благодаря ви, господин Кръстанов. Аз съм този, който съм отсъствал. Нека точно да казваме, че докладните са отказани за разглеждане поради мое отсъствие, не че не са внесени на комисии. Това са две различни, има нюанс, господин Кръстанов. И второто, което искам да кажа, е, че Общинския съвет с вота си потвърди тези точки от дневния ред да влезнат в дневния ред. Сега, разбира се, че мога да дам думата на юристите да коментират този казус, но Общинския съвет със своя вод е приел тези докладни да бъдат в дневния ред. Заповядайте, господин Топов. Господин председател, уважаеми колеги съветници, гости, аз закъснях по уважителни причини и не можах да присъствам в самото откриване на заседанието. Ако действително те са приети и са включени в дневния ред като точки, изпадаме малко в една правна колизия. Иначе ще да предложа наистина тази точка, която не е разгледана в комисията по законност, независимо по какви причини, вероятно обективни, да бъде отложена за следващото заседание. Такова предложение направихме в комисията по законност. Вероятно е изразено това становище преди да се гласува дневния ред. Имаше едно становище, двете точки, които касаят този проблем за дълбокото дере, да бъдат гледани заедно, непосредствено една след друга, но най-вероятно мнозинството не е уважило това чисто юридическо предложение.
уважено е това да бъдат заедно, но предложението на комисията по законност беше да бъдат отложени и двете. Поради пропуска, че в комисията прав е господин Кръстанов тук, поради пропуска, че тази докладна записка не е разглеждана в комисията. Сега, въпреки, че най-вероятно ще се наложи, де се казва, да се опитаме да введем все пак някакъв ред и да нарушиме, образно казано, леко правилника, аз бих направил следното предложение. Отново Общинския съвет да гласува, има право да пренареди отново дневния ред, да гласува едно мое формално предложение, двете точки, които са свързани, да бъдат отложени за следващото заседание. Просто ще помоля да се вика да наделее малко разума и този път да се казва да отложим и да обсъждаме тези точки. Това е формалното ми предложение. Просто от дневния ред, ако мнозинството и има воля в решението на Общинския съвет, тези две точки да бъдат отложени, разглеждани за следващото заседание. Те са взаимно свързани. Има какво да се желая още, особено по втората точка, господин председател. Ще ви кажа защо, за да не взема пак думата. Тази точка беше внесена на по-предишното заседание, не говоря за вашето. И беше предложено тогава отново да вървим по член 15. Не знам по какви съображения, вероятно това, което съм изказал аз по време на разглеждането и в комисиите, господин кмета го е взел като аргумент и беше оттеглял тази точка. Повторно се внесе този път не по член 15, а направо да се върви за някаква замянка. За тази замянка аз в едно интервю изложих правни аргументи, защо тази замянка и предложението, което беше направено, не може от юридическа гледна точка да се състои. И правилно областният управител е върна тази докладна записка. Сега отново обаче, по член 15 се внася за, образно казвам, за трети път тази докладна записка. Именно това ме кара да помоля за повече време за обсъждане в комисиите и на двете точки. И чак тогава, евентуално, за следващото заседание, подразбрах тук, че имате намерение да свикате извънредно заседание за футболния клуб. Ето още две точки, да не бъде дневния ред само за футбола. Благодаря. Само искам да напомня, че съгласно 45 линия 7 в 14 дневен срок сме длъжни да разгледаме върнатото решение от областния управител. В противен случай отиваме в съда. Това само напомням. Заповядайте, господин Кръстанов. Тук наистина, благодаря, господин председател, наистина се създава такъв прецедент. Тъй като ние имаме предписание, гледна точка на това, че решението е върнато от областния управител. От друга страна, в постоянните комисии точките се внасят от вносител. Това, че са вписани в проект за дневен ред на комисията, още нищо не значи. Трябва някой да ги внесе, да ги защити и да отговори на въпроси, да посочи аргументи. Така че от тая гледна точка решава мнозинството. Ние много добре знаем. В крайна сметка Общинския съвет гласува. Заповядайте, господин Захарев, на уточнение някакви. Аз, добър ден на всички, уважаеми господин председател, не искам дори да искам в конкретика в случая, но имаше и преди такъв случай, искам тук да изкажа моето правно становище, ако има някой друг, който също да изкаже. Имахме случай на отлагане на сесията, защото не бил вносител, а бил упълномощен заместник. Тук се застъпва теза, че видиш и някой трябва да защити. Няма такова нещо в правната практика по това нещо. Гледайте други общини, съвети, дайте да не се излагаме. Че заместник кмет не може, че някой трябва да защити. Кмета или председател обективизира своята воля с разписване, подписване и предоставяне на докладната. Оттам нататък, кой ще я гледа? Дали някой да защитава? Това е, може би, морално така интересно или значимо, но правно е незначимо по никакъв начин. Председателът е обективизирал, разписал и предоставил в комисията докладната. Кмета е направил същото. Това принципно го казваме за други случаи. Ако някой
иска да не се гледа, и тогава беше обложено заседанието, го е гласувал, добре. Но дайте да не заблуждаваме хората, че има правен проблем. Няма такъв. Сега аз продължавам да стоя тук незаконно. Ние сме в режим на разглеждане на точка 2, момент само. Точка 2 в дневния ред. Ние трябва да изберем председателство заседанието, тъй като аз като вносител нямам право да говоря. А аз продължавам да... И помисли, че за процедура вие това ще кажете. Ама вие това не го казахте и започна полемика. Само едно изречение. За процедура пак. Захарев, прецедент е това, което се случи в понеделник за вчера. Не се явява никой от страна на вносителя в постоянна комисия. До сега имаме практика. Тук става дума не само за уважение, не само за зачитане от страна на работните органи на Общинския съвет. Обаче никой не говори за заместник кметовете. Значи тук ние по принцип работим в комисията с заместник кметове и с секретаря. Но има една подробност. Председател на Общинския съвет няма заместник. Заповядайте нас, някой ще замести ли тук, дайте предложение. Сега, господин председател, да внесем яснота. Първо, току-що допуснахте грешка, че дадахте думата на заместник мета да казва кой се е излагал и кой не се е излагал. Да, има излагации, но някак да не ги коментираме. Предлагам изход от заплетения казус. Да дадете, де се казва, разискване, да изберем председател на заседанието, а вие да оттеглите вашата точка и кметът да я оттегли. Това е изход от кашата, която да забъркаме. Предложение за председателството. Колеги, заповядайте. Да. Има предложение за господин Мирчев. Други предложения има ли? Ако няма, който е съгласен господин Мирчев да бъде председател на заседанието, моля да гласува. Става просто, че има още две доклади и исках да един път да гласуваме. Няма нищо. Против? Въздържали се? Няма. Заповядайте господин Мирчев. Уважаеми колеги, благодаря за гласуваното доверие. Докладната записка, тя е кодирана от инженер Данчо Киряков и касае ново обсъждане на решение 932 от 11 септември 2018 година на Общински съвет Смолян относно замяна на част от общински поземлен имот с посочения идентификатор. Разкривам дискусия. Заповядайте, господин Хаджи Христов. Да допълни нещо. Аз искам да внеса яснота относно решението на правната комисия. Поради липса на вносител на заседанието на правната комисия, тя взе решение тази точка да не се разглежда, т.е. пак казвам, поради липса на вносител. И веднага една яснота, там беше предложено точка 10 да стане точка непосредствено след точка 2. На комисията беше приета пък тази точка, което няма никаква логика. Докато не се отмени това решение по сегашна трета точка, не може да се вземе решение по четвърта точка. Само тази яснота искам да внеса. Благодаря, господин Хаджихристев. Господин Киряков. Значи и по тази причина, господин Хаджихристев, няма да оттегля, защото би следвало да откажете и другата точка. А има една, за мен е по-съществена причина.
тъй като превишавайки 14-дневния срок за вземане на решение по върната докладна от областния управител, той е длъжен да я отнесе в съда, там почват съдебни процедури, пак такси, пак пари, тупане на топката. По тази причина аз не я оттеглям, иначе господин Топов може би ще си поддържа неговото становище за отлагане. Така, благодаря. Колеги, преди да дам думата на някой за изказване, аз бих искал да изразя своето лично впечатление и мнение. Да, вносителя на всяка една докладна трябва да уважава нашето присъствие и разглеждането на съответната докладна. Предполагам, че господин Киряков ще си вземе бележка за това, но в крайна сметка това не е правен казус, не е някакъв правен абсурд, както се изрази и господин Кръстанов. Напротив, считам, че няма абсолютно никаква пречка докладната да се разгледа във вида, в която е внесена. Ако някой от вас има някакви конкретни въпроси към вносителя, той сега е момента да ги зададе. Смятам, че господин Киряков няма да откаже да отговори на всеки един от тях. Заповядайте, господин Топов. Колеги, аз бях в Пловдив и навръщане на 2-3 места. Изказване имам, господин Мирчев. На 2-3 места бях засичан много идиотски от разни шофьори и наистина съм малко леко разстроен и при повдигнато настроение. Да ви кажа нещо. Току-що вие също направихте лек пропуск. За да вземете отношение като председател, трябва някой да ви даде думата и спирам до тук. Когато се говори, уважаеми колеги, за правни аргументи, за такива неща, наистина човек е хубаво да съобразява правните аргументи. Хубаво е обаче да се търси разумния компромис, където винаги сме съблюдавали това нещо. Започвам изказването си, уважаеми колеги, с една притча, това е максима, че и пътя за ада... Аз ще ви помоля, наистина, ако не ви е интересно моето изказване, поне по-тихо да говорите, за да мога да си следя мисълта. Още веднъж, господин председател, понеже продължава да мрънкат отзад, извинявайте за израза, ще ви помоля наистина да разпоредите тази група да се седне на местата, където е определено по нашия правил. Продължава. И пътя за ада е покрит с добри намерения. Тогава, когато беше внесена тази докладна записка, говоря преди две заседания, изложихме едни доста солидни аргументи, защо в този вид и по този текст, член 15, при не е изчистена със собственост, при не е изчистени имотни, парциални граници и прочее, и прочее, да не ви губя времето, същата точка беше оттеглена. След това се внесе тази докладна записка за замянка, която е нонсенс от всякаква гледна точка. И въпреки това, всеки със своето право и убеждение и намерение, тази докладна записка, мнозинството е прие. Правилно, господин областният управител е върнат. И с основание е върнат. И аз сега ще кажа, че ще гласувам за докладната записка на господин Киряков, защото ние наистина трябва да приемем правните аргументи, че сме приели едно правно нищо и то трябва да бъде наистина отменено. За да се отмени това правно нищо, дава ход вече на следващата точка. Затова, колеги, съм малко по-просторен в изказването, защото внасянето на тези докладни записки при недостатъчно изясняване на фактите, при недостатъчно установяване на правните аргументи, води до тяхната отмяна. И понеже не можах да взема отношение и по първата точка в рамките на секунди, относно футбола, внасянето на такива докладни записки, които касаят по-широк обществен интерес, се нуждаят от едно по-задълбочено обсъждане. Това се превърна в един стил, един начин на управление. Всичко това пак се връщам на приказката за добрите намерения. Да, спорта е важен, спорта
е много важен. Замисълът да се създаде един футболен клуб, отклонявам се за леко от темата, но ще ме чуете, ако обичате, е много добър, но стана един гаф, колеги. Възбуди се обществото. Намесиха се всевъзможни коментари, къде е основателни, къде не е основателни. Затова тези докладни записки наистина ще трябва да се разглеждат по-подробно, с повече ангажименти. И тези аргументи, които се изтъкват тук, както казва и господин кмета много често, нека да се казват в самите комисии. Сега чуваме уважаваната от мен колежка Каменова, много добре изложи правните аргументи във връзка защо не трябва да се приема докладната записка относно футбола. Много точни аргументи. Преди обаче това да беше направено, говоря като намерение, трябваше наистина да се направи едно по-широко обществено обсъждане. Да се види стария клуб с какви задължения, къде отидаха тези задължения, какви активи, какви пасиви, и спирам на темата футбол. Прави и господин Хаджи Христев и Сабрутев, който казва нещо, което все още не е родено, ние го афишираме, говоря пак за този. Господин Топов, моля за конкретика по тази точка от дневния ред. По тази точка, господин Мирчев, искам само това да кажа. Радвам се, че това, което съм го изложил в моето интервю, по тази точка, една голяма част от доводите, правната дирекция не че е взела моите аргументи, но е сверила правните норми с фактическото положение и апелирам всички колеги да гласуваме за отмяната на това, да се казва, взето наше решение. По втората точка, господин Мирчев, ще чуете малко повече подробности. Благодаря. Други колеги, които желаят да се изкажат? Господин Малянов, заповядайте. Тъй като да е споменато. Аз не виждам нищо лошо, че е възбудено обществото. Това е идеята, да управляваме с обществото. Възбуждаме го, то си казва мнението и ние взимаме правилното решение. Така че не виждам защо да е лошо, че сме възбудени. Напротив, да го чуем и да вземем правилното решение. Благодаря. Някои други колеги? Заповядай, госпожо Камена. Ще бъда много кратка, господин председател, уважаеми господин кмет. Не съм присъствала на комисията по действително по уважителни причини, но разбирам, че не е разглеждана в комисията по правни въпроси, тъй като не е присъствал вносителя. Докладната на председателя не е внесена обаче в комисията по териториално устройство. Съгласно член 44, алинея 5 от ЗМСМ, след като областният управител върне един незаконосъобразен акт на Общинския съвет, той се внася повторно за обсъждане. Ако не са обсъждани, ако този акт повторното, т.е. първоначално внесената докладна записка, ако не е обсъждана в комисиите, според мен е нарушена процедурата и тази точка не може да бъде внесена в дневен ред на Общинския съвет. Затова предлагам, или ако не е оттегли вносителя, да отложим разглеждането на точката, да се пронесат двете комисии. И териториалното устройство, и правната комисия. Нека да спазим процедурата. Господин Киряков, заповядайте. Повтарям, че не е оттеглен точката от дневния ред. Повтарям, че Общинския съвет изрази своето мнение да бъде включено в дневния ред. И трето уточнение ще направя, че докладната записка, която е внесена от мое име, тя не касае териториално селищен въпрос за уреждане. Тя касае мнение и заповед на областния управител и аз внасям единствено за отмяна на това решение, а не за решаване на казуса, който би следвало да се разгледа в следващата точка, която съм предложил. Която е предложил кмета, извините. Благодаря, господин Киряков. Заповядайте, господин Ашчински. Благодаря, господин председател, господин кмета, уважаеми колеги. Предложението по точката, която гледаме за отмяна на решение, т.е. ние няма да го разглеждаме отново, да го препотвърждаваме или не. Предложението съгласно
становище на областния управител за отмяна на решение, така че мисля, че няма нарушение, госпожо Каменова. За отмяна това предложението за решение. А що се касае за следващата точка, която от 10-та стана 3-та, тя вече беше в комисията по териториално селищно устройство. Благодаря. Благодаря, господин Овчински. Заповядайте. Аз имам едно предложение, тъй като чух съображението на господин Киряков, на други общински съветници. 15 минути почивка, двете комисии, които не са разглеждали тези точки, да се съберат, да ги разгледат и да идваме и да продължаваме по дневния ред. 15 минути почивка, колеги. Общо заседание на комисията 211. Моля в 211 общо заседание на двете комисии, ТСУ и комисията по законност. Уважаеми колеги, продължаваме заседанието след прекъсването. Тъй като сме в дискусия по докладната, ако някой друг желая да вземе становище, мнение, предложение. Господин Хаджихристев, вие като председател стващ съвместното заседание, може ли да запознаете присъстващите със становището на двете комисии? На проведеното съвместно заседание на двете комисии с участието на вносителя, трите точки, които вносителя председател на общинския съвет, са приети единодушно. Благодаря. Колеги, някой друг да вземе думата? Не виждам. Правя предложение да гласуваме прекратяване на разискванията. Моля, който е съгласен да гласува за. Против. Въздържали се. Моля, въведете резултата. С 24 за, без против и въздържали се, прекратихме разискванията. Моля, който е съгласен с така предложената ви докладна, да гласува за. Против. Въздържали се. Моля, въведете резултата. С 24 за, без против и въздържали се, приемаме докладната. Тъй като последващата докладна вносител е господин Менемов, давам думата на господин Киряков да продължи заседанието. Продължаване по същия казва, да правите господин Менемов, имате ли допълнение, нещо разяснение? Не, нямам допълнение, нямам какво добавя. Дискусия, колеги, заповядайте. Процедура, господин Красанов. Уважаеми господин председател, към вас е моето процедурно предложение по начин на водене. Може би за втори път ви моля да съобщавате номерата на точките от дневния ред, по които предстои обсъждане, за да се ориентира. Стара 10, нова 4. Номер докладна 4, съгласно предвидния ред. Заповядайте. Господин Топов. Колеги, аз по тази точка взех отношение още в предишното ми изказване. С риск да се повторя, тази докладна записка със същите обосновки, със същите правни аргументи и основания беше внесена за разглеждане в Общинския съвет на по-предишното заседание. След това беше оттеглена. След нейното оттегляне се предложи вместо да бъде предаден, да бъде сключен договор по член 15, така наречения предварителен договор, да се заменят двата имота, което пък доведе до вземане на едно противоречиво решение и областният управител го отмени. Сега отново внасяме тази докладна записка, отново с член 15. Въпросът ми е един единствен, може би господин Милямов няма да може да отговори, защото това е специфична материя, към госпожа Цекова, може би. И какво е променено
като обстоятелства, при първото внасяне на тази докладна записка, говоря тогава, когато искахте да се произнесем за предварителен договор по член 15, и беше оттеглена. По какви съображения тогава беше оттеглена и какво е променено след това оттегляне, за да знам аз как да гласувам, или е в същото положение, както го коментирахме тогава на комисиите. Моля за малко повече яснота по този въпрос. И отново, господин председател, значи в никакъв случай не съм против да се приемат решения, да се решават каквито и да са проблеми. Разбирам там, че е допуснато един пропуск не от сегашното управление. Допуснати са едни пропуски по отношение на тогавашната регулация. Възможно е това да са на база и неправилни технически замервания и прочее и прочее. И сега се налага наистина с поредица от решение ние да осигуряваме достъп до имотите на хората, където вече им е разрешено да строят, да не могат да се влезат в имотите и да може да затапим останалите със собственици. И с, да се казва, заключение казвам за това, моите молба, вече трети мандат, съветник, прецизирайте тези докладни записки, за да не нарушаваме, да се казва, интересите на хората. Госпожо Цекова, извинявайте, че ви задържа. Слушам. Добър ден и от мен. Господин Топов, правилно зададахте въпроса. Така е, по член 15 имаше внесено с писмо от искане от Тера Ностра на 31.07.2018. Моля да оттеглиме това заявление, с което бяхме ние внесли тази докладна по член 15. И съответно с писмо до председател на Общински съвет от същата дата ние поискахме във връзка с постъпилото това заявление от Тера Ностра да бъде оттеглено заявлението и съответно докладната записка на кмета за провеждане на процедура по член 15. Цялото това нещо се беше случило, защото инвеститора така беше поискал. Направихме го, след това инвеститора внесе ново предложение, като ни предложи тези 262 квадрата. Той предложи да ги замениме с неговите 309 квадрата, да направим замяна, като написа декларация, че за разликата между нашата площ, която е по-малко, и тази площ, която той ни предоставя, за да бъде реализирана уличната регулация до последните имоти, както гледахме с вас в 211-та зала сега преди малко, че няма да има претенции от общината да уравняваме сметките. Преценихме, че това ще бъде по-добро, само че юристите на областния управител казаха не. Най-доброто, което бихте направили, е да бъде член 15, след това 199 за изкупуване. Разговаряхме с инвеститора, който ни предложи този клуб, и той каза, добре, няма проблеми, нека да бъде така, аз ще ви платя по член 15 след съответно решение на Общински съвет сумата, която е за тези 292 квадрата, и след това аз ще ви внеса искане за 199 като първи купувач на същата стойност, за която вие ми определихте. Това е, което мога да добавя. Мисля, че ако дамите и господата общински съветници прецените, това ще бъде наистина, както господин Топов каза, един път за винаги е решен проблема с имотите, които са в дъното на дълбокото дере. Те също ще получат достъп. И то такъв какъвто трябва да бъде. И една несправедливост тръгнала от много отдавна, от 1993 година насам, тя ще бъде приключена и всички инвеститори от дълбокото дере могат да приключат със собствените си инвестиционни намерения, да бъдат спокойни, че ще бъдат осигурени с достъп. Благодаря. Заповядайте, господин Тобор. Значи, господин председател, аз приемам отговор на госпожа Цекова, но понеже съм се запознал в подробности относно имотните преписки, промяна на имотни граници, на парцелни граници и ред други така неща, които по едно мое скромно мнение може да нарушат интересите на някои от хората там. Има издадени едни нотариални актове,
не може с решение на експертен съвет да се прехвърля част от общинска собственост и то публична в съседни имоти и прочее и прочее. Но пак казвам, с оглед да вървят нещата напред, да се решават въпросите в интерес на всички хора, а не на отделни личности и на отделни по-малък кръг хора, бе зададе този въпрос. Осъществено ли е строителство, започнало ли е строителство преди решението на експертния съвет? Госпожо Цекова, не дейте да си губите времето. Знам, че е било осъществено. Затова ще гласувам въздържал се. Моля, господин Кираков, ако може да... Заповядайте. Благодаря ви. Има строителство в съседния имот, осъществено е с надлежно оформени строителни книжа. В този имот няма извършвано строителство. Имаме снимки към оценката, която е направена от оценителя. Единственото нещо, което е в част от другите имоти, има насипани земни маси, за което многократно общината е изпращала съобщения, как и писма са предупреждавани да бъдат премахнати от тези урегулирани поземлени имоти, за да не грозят това, което се случва там. Благодаря. Други мнения, колеги, има ли? Заповядайте. Аз накратко и така към господин Белемов. Обърнете внимание на юридическия отдел в общината. Не може постоянно проба грешка и да чакаме юридическия отдел на областта да ни връщат такива докладни. Още повече те са малко по-специфични във връзка с законите. Не би трябвало тази докладна изобщо да се внася след като нарушаваме закон. Трябваше да не върнат от областната управа да ни каже, че има закон нарушение. Ще обърна внимание, въпреки че то точно за това е направен тази система, да има и контрол. Така че това има работа, да се направили са го, за което им благодарим. Други мнения, колеги, има ли? Ако няма, предлагам прекратяване на разискванията, който е за, моля да гласува. Против, въздържали се. Приема се прекратяване на разискванията. Колеги, който е за приемане на така внесената докладна, моля да гласува. Грешка поименно. Прощавайте, Анастас Караджов. Ангел Безергянов, Анита Чулакова, Валентин Киохански, Валентин Цолов, Данчо Киряков за, Димитър Кръстанов за, Димитър Николов за, Екатерина Гаджева за, Елисавета Лободова за, Ивайло Хаваджиев за, Иван Пищалов, няма го, Илия Томов за, Кирил Хаджихристиев за, Коста Начев за, Костадин Василев за, Марияна Сивкова за, Мария Семерджиева за, Марияна Методиева за, Милен Журналов, Михаил Генчев отсъства, Петър Мирчев за, Салих Рашински за, Славка Каменова за, Стефан Събрутев за, Стоян Иванов за, Филип Топов въздържа се, Илья Кисела за. Моля, обявете резултата. 25 за, против няма, въздържали се един. Докладната записка се приема. Уважаеми колеги, моля. Да? Се приема. Уважаеми колеги, следващите две докладни записки отново са от мен, от председател на Общинския съвет. Пропуснах одеве да изберем наведнъж председателство. Ще има ли предложение? За господин Мирчев е предложението. Други предложения има ли? Не виждам. Който е съгласен господин Мирчев да бъде председател заседанието, моля да гласува. Против? Въздържали се? Няма. Заповядайте, господин Мирчев.
Колеги, преминаваме към разглеждане на докладна номер 5, стара докладна номер 3. Ново обсъждане на решение 935 от 11 септември 2018 година. Давам думата на вносителя, ако нещо желая да добави. Няма какво да добави. Разкривам дискусия. Който желая да вземе становище, моля. Не виждам. Колеги, предлагам да прекратим разискванията по тази докладна. Моля, който е съгласен да гласува за. Против. Въздържали се. Моля, обявете резултата. С 24 за, без против и въздържали се, прекратихме разискванията. Колеги, преминаваме към гласуване на тази докладна. Поименно гласуване. Анастас Караджов. За. Ангел Безергян. За. Анито Чулакова. За. Валентин Кюхански. За. Валентин Цолов. За. Данчо Киряков. За. Димитър Кръстанов. За. Димитър Николов. За. Екатерина Гаджева. За. Елисавета Лобудова. За. Ивайло Халаджиев. За. Иван Пищалов. Илия Томов. За. Кирил Хаджихристев. За. Коста Начев. За. Костадин Василев. Мариана Сивкова. За. Мария Семерджиева. За. Мариана Методиева. За. Милен Журналов. За. Петър Мирчев. За. Сали Хършински. За. Славка Каменова. За. Стефан Събрутев. За. Стоян Иванов. За. Филип Топов. За. Юлия Кисьова. За. Моля, обявете резултата. С 25 за, без против и въздържали се, приехме тази докладна. Преминаваме към разглеждане на докладна номер 6, стара докладна номер 4. Поправка на очевидна фактическа грешка в решение номер 941 от 11 септември 2018 година на Общински съвет Смолен. Давам думата на вносителя, ако желая нещо да добави. Няма какво да добави. Колеги, разкривам дискусия. Не виждам желаещи. Предлагам, колеги, да прекратим разискванията по тази докладна. Моля, който е съгласен да гласува за. Против. Въздържали се. Моля, обявете резултата. С 25 за, без против и въздържали се, колеги, прекратихме разискванията по тази точка. Преминаваме към гласуването и с явно гласуване. Моля, който е съгласен да гласува за докладната. Против. Въздържали се. Моля, обявете резултата. С 25 за, без против и въздържали се, приемаме докладната, колеги. Давам думата на господин Киряков да продължи заседанието по следващите точки. Продължаваме, колеги, с докладна номер 7. Здравейте, колеги, имате думата за изказване. Вносителят е тук, заповядайте. Да, някакво допълнение, господин Кмете. Няма, изкупуване. Не. А, върхме от десетно построяване. Не. Заедно. Стара пета. Ами, цялата седма. Да. Сме коментирали, всяка година коментираме. Въпросът е да удължиме. Да вземем нов заем, да купим стари, да удължиме. Те, че се надявам, че ще дойдат спокойни времена, когато ще го разплатим и този заем. Въпросът е, че се изплаща на облигационния заем. Така че, моля за вашето решение. Заповядайте, господин Хаджихристов. Ако не възразявате, председател на бюджетната комисия.
господин Кмет, уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господа журналисти, ще израза становището на комисията. И тъй като миналото заседание ми направиха забележка да не сливам двете, моето отношение и това на комисията, този път няма да го направя. Комисията, как протекаха нещата, докладната се прие с 5 за, без против, с 3 въздържали се. Групата на АКРОС, представителите, се въздържаха, без да се мотивира защо. Господин Кръстанов изрази становище, че това е правилният път, но тяхната група, той ще се въздържи, пък тяхната група ще реши на днешното заседание как ще гласува. И аз очаквам така тяхното решение. За мен е тази точка е най-важната до края на годината, защото тя ще осигури баланс на бъдещия бюджет. Значи ние можем да караме без приет бюджет, без със старите наредби, със старите програми за управление, със старата план-сметка, но без това финансиране просто ще е проблем. И за това аз смятам, че всички трябва да се обединим и да подкрепим предложението на господин Кмет. Това беше становище на комисията. Благодаря, господин Иванов. Господин Хаджихристов, заповядайте. Аз ще взема съвсем накратко думата, тъй като от сутрин, от как е почнала сесията, господин Иванов само лъжи изрича и заблуждава хората, които бяха тук, но те дано чуят. Значи това заем е взет преди 4 години. За какви финансови средства говорим, след като те са похарчени? Те ги няма. Ние просто удължаваме само срока на заема. На връщане. Все едно на господин Иванов да му дам 50 лева за един месец. Той на края на месеца не мога да ми ги върне, защото ги е похарчил. И аз му удължавам всеки път с един месец. И тук заблуждаваме и родители, как тези пари, ако не се гласуват, нямало да има футболен отбор, нямало да се поддържат спортните бази. Това са абсолютни лъжи, които се изричат. И не мога да разбера защо по този начин втълпяват на обществото, че някои групи в Общинския съвет пречат общината да живее нормално. По-скоро, аз, въпреки, че не сме виновни като общински съветници за миналото годишно забавене, тъй като още в юли месец финансовия министър беше с писмо напомнил на общинска администрация, че имат такъв заем и възможности за неговото удължаване и то беше внесено чак в последния момент, октомври месец. И това, че ние не сме гласували тогава или сме гласували въздържали се, това не означава, че ние сме виновни. Но пък с нашето гласуване се показа как за една година община Смолян може да свие 1 милион от този заем. Той всъщност беше удържан от капиталовите разходи. Какво означава да гласуваме пак удължаване на срока? Защо не се помисли по предложението на друг общински съветник, който каза, дайте да видим във времето по какъв начин може да изплащаме малко по малко този заем. Но ние се продължаваме да си искаме едни и същи суми, не ни интересува и ако до година се наложи този заем да бъде предсрочно изискуем, а ако бъдещия кмет не бъде от управляващата партия, в какво състояние ще остане общината? Господин кмет, я иска да... Да, помня и това. Дайте да видим как. И в икономиката и финансите чудеса няма. Какво значи как? Ако има предложение как? Откъде да вземем парите и да го покрием. Смея да твърдя, че 7 години
общината топи заеми задълженията. Вярно, заварихме много задължения, топим ги, но няма как наведнъж, няма как да натваряме точно тая година, да спрем всичко друго, детски градини и да изплатим тия 3 милиона. Сега изплащаме мобилизационния заем, който се топи. На нито една фирма не се дължат пари, както беше практиката години наред, не се плащало на фирми. Да не ги споменавам и CD-Line, които беше плащано от 2009-та, и на Светлина не е плащано от 2009-та, и на сумата и други фирми задължения. Така че имаме финансова дисциплина, но чудеса не могат да станат. Няма как облигационния и то заем да го сплатим. Така че идеята, топиме заемите, като му дойде времето, се стопи, когато другия свърши и това се изчисти. За какво са харчени? Точно за това са харчени. Защото 2011-та имаше десетки фирми, към които общината беше длъжна, което според мен направо се е престъпило. Ти може да фалираш фирми, поел си ангажирани, ти имаш договор, свършили си работа и има платено с години наред. И за това са използвани тия средства. Но да искаме да ги платим за година и две, точно това е и смисъл на тази финансова дисциплина, във времето, като път, постоянно, всяка година намалят задълженията на общината. Но чудеса да станат, вижте го, бюджета и кажете къде има грязотия, да може да отрежем и да кажем, дай да платим там. От кой пера? Да, защото дайте да видим, предлагайте да видим как да ги изпратим. Второ, ще го обсъдим всички, ако решим, че това може да стане, да съкратим еди кое си пък да платим там. Съгласен съм. Факт е, че това рано или късно ще бъде изчистено. Но въпросът е да не е за сметка на нещо, което е важно, да има сътресения в общината. Така че, ако има предложения, нека да ги обсъждаме. Но за момента това е най-доброто решение. Както казах, всяка година топим облигационния заем, по времето се стопи, няма други заеми, не търсим други заеми. Това е. Господин Кръстанов, заповядайте. Благодаря ви, господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, уважаеми гости. Спекулира председателя на бюджетната комисия с изявленията, че ние говорим за някакво финансиране. В конкретния случай в комисията, сега да заседаем в общинския съвет по конкретната докладна записка на господин кмета. Става дума за прехвърляне на един изискуем заем от 3 милиона без малко, за следващия мандат. Това е същността на нашето обсъждане. Но да кажем, той не е изискуем в момента, може да стане изискуем. И следващия мандат ще бъде ангажимент на друга конфигурация на избор. Или на подобна, на сходна, но във всеки случай тук нов мандат. Зато и въпросът опира до това. Като се заровим в етимологията, как е възникнал този проблем, трябва да кажем, че наистина не се реагираше от страна на общинската администрация адекватно след подсещанията, конкретните писма на министъра на финансите. Имаше един период, в който ние се убеждавахме като малки деца, кой е министърът на финансите, какви правомощи има дирекция финанси на общините и доколко ние трябва да се съобразяваме с това. И това неглижиране на проблема доведе до сегашния голям проблем. Защо аз взех такова категорично отношение в комисията, като казах, че няма друг изход в момента общинска администрация, освен да ни предложи отсрочване на това задължение? Защото когато обсъждахме така наречената краткосрочна бюджетна рамка, прогнозата беше ясно, че община Смолян няма никакви възможности да изплаща 4 милиона 855 хиляди за една година, за една финансова година. Няма как да се случи. И зато и този ход, това задължение да се отсрочи, се явява като логично продължение на досегашните действия на тази общинска администрация. Дали ние ще подкрепим обаче едно действие, при което се залага предварителен дълг на следващия мандат, при положение, че общината има един тежък облигационен заем,
който още взето успява да услужи. Ето за това става дума. Ако не беше за мандат, ако беше в рамките на втория мандат на господин Мелемов, да, нещата са много по-коректни и много по-ясни. Но сега е на лице именно това прехвърляне на тежести финансови за следващия мандат. Зато и въпросът опира до това. Опира и до политическа преценка на ситуация. Благодаря. Добре. Заповядайте, господин Гаджев. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател, аз не съм финансист. В този ред на мисли няма да кажа нещо особено умно от финансова гледна точка. Няма да връщам и лентата много отдавна назад в общината, в старите заеми и задължения. Ще ви върна само преди 3 години, 2015. Значи тогава всички се заклехме като общински съветници. И може би 2 месеца след това влязахме в режим на избори 2019, още 2015 края. От тогава насам няма безликвен заем, който да е минал нормално, най-на бюджет, който да е минал от първия път. В същото време, точно като на избори, тъкат едни срещи по населени места с граждани и се обяснява как кое не се е свършило. Такава среща, четейки социалните мрежи, предстои до вечера. Тоест много интересно. Отиваме и обещаваме как ще решиме някакъв проблем или как някой не го решава. В същото време искаме този някой да върне незабавно заема, който в случая дори е без лихва, няма и лихва за това нещо. Всичко би било прекрасно, ако се каже как ще решим един проблем. Тоест бюджетът е 2019, ще подкрепим тази задача. Но това нещо не се случва, има само приказки. И всъщност вместо от... Искаме да запушим една дупка, искаме някъде да поставим асфалт, също това искаме да си внесем и заема. Обикновено, за да запушиш една дупка, отпушваш друга. В случая имаме предимството да го направим безлихвено, което във всяко семейство няма как да се случи. Давам пример с простата практика вкъщи. Когато нещо ни трябва, се взима заем. В случая е същото. За да удовлетворим исканията на гражданите, се взима заем. Заема намалява, намалява с годините. Очевидно на нас не ни трябва кмета магиосник, за да може хем да си връща заем, в същото време и много да подобри инфраструктурата. Защото слушайки, искаме асфалт по всички улици, искаме до крайните къщи във всички села, искаме детски площадки във всички квартали. Всичко това е прекрасно, стига да може да бъде обезпечено финансово и стига да може и при гласуванията на бюджетите отново да бъде посочено откъде, с колко пари и кога. А по отношение на притеснението, че може да има друг кмет от друга политическа партия, който да наследи на заем, ще използвам една поговорка. Който го е страх от мечки, не ходи в гората. Господин Мелемов получи заем и справя се. Благодаря. Заповядайте, господин Кастанов. При цялото ми уважение, госпожо Гаджева, колежки Гаджева, трябва да ви кажа, че този безлихвен кредит вече носи лихви. Когато стане изискуем, има един текст, ще ви каже госпожа Ръчкова, от Закона за публичните финанси, който вече до тук, до момента е донесъл 85 000 лева лихви. Така че другото като позиция добре, но имайте предвид, че той не е съвсем без лихва. Може ли само уточнение? Господин Кастанов, според мен, госпожа Гаджева имаше предвид. Ако искате да покрием 3 милиона заем, не е ли по-добре облигационно да покрием? Ако решите да кажете до година, покриваме 3 милиона от облигационни, където наистина на събитите са по. И да кажете, взимаме парите от тук и покриваме 3 милиона от облигационни. Ако това е идеята да покрием 3 милиона заем, по-добре да е от облигационни. Не е ли така? Ми там има лихви наистина по-сериозни. Като решим 3 милиона за заем да дадем, да ги дадем за облигационни. Същата работа, 3 милиона са намалят. Точно така. Това е лихвен заем, това е безлихвен. Като покриваме, по-добре е лихвен да покриваме. Господин Сабрутев, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, аз съм говорил много по тази тема, започна от миналия ноември.
стигнем до месец седми, когато разрешихме на господин кмета, разрешиха колегите. Аз, разбира се, не съм го подкрепил. Новия безлихвен заем. Ще използвам един цитат за началото на въпросите си. Интервю на господин Меленов за вестник Марица от 19.10.2018 година. Ще зачита само едно речче. Финансовото състояние на общината е стабилно. Факт е, че 7 години то се подобрява. Нови заеми не правим. Край на цитата. Да. Чета днешната докладна, защото тя не ни беше прочетена. Пак ще използвам определен цитат, пак на господин кмета. Съгласно данните от отчета за касово изпълнение на бюджета към 39.2018, общината продължава да се намира в финансово затруднение. Към края на годината се очертава сравнително нисък процент на изпълнение на собствените приходи. Приключвам с цитата. Господин Меленов, 7-ма година управлявате. За 7 години вие се превърнахте в един инкубатор на фалшиви новини. Успявате да манипулирате 7 години гражданите на нашата община, че вие сте постигнали големи цели в намаляване на задълженията, в финансово стабилизиране на общината. Фактите говорят друго. Пак ще се върна да цитирам госпожа Ръчкова на предходната сесия, когато отчитахме отчета за изпълнение на касовото изпълнение на бюджета. Там стана ясно, че към 31 декември 2017 година община Смолен сумарно има към над 18 милиона и половина задължения. При все, че вие поехте между 21 и 23 милиона, спорно е колко са задълженията. 26. Не са толкова, с някъде не говорим. Вие сте погасили между 3 и 5 милиона за 7 години. Ви говорите за едно финансово стабилизиране и лъжите хората най-нагло във всяко едно интервю, че даже подвеждате и вашия гуру и той ги говори същите глупости на хората и ги заблуждава. Няма такива неща. Факт е, че общината е в тежко финансово състояние. Факт е, че вие искате този заем да го прехвърлите на следващото управление. Това няма спор. Говорихме надълго и на широко тук преди година, преди няколко месеца, аз няколкократно предлагах да направим погасителен план. Ако вие управлявате правилно финансово общината и мислите, че погасявате наистина дългове, дали този заем, дали облигационния, важното е тотала да го намалиме с още 3 милиона до края на вашия мандат. Вие как ще предпочитете? Днес сте ни предложили тази точка за удължаване на безлихвения заем. Този заем, дали ще мине или не, след 10 минути ще знаем. Но вие управлявате финансово стабилно общината, бюджета, моля да бъдете така добър, да предложите, ако случайно мине тази точка, 3 милиона да намалим задълженията, защото вие явно добре работите финансово, аз го казвам с много големи кавички, защото знам, че това не е истина. И знам, че населението 7 години го заблуждавате, как всичко е наред и всичко е розово. Няма такива филми. Общината е в партер. Партер, голям партер. И той един ден ще излезне, нали, подати ще се говори. Значи, първо, с цифри лесно се говори, 21-23, според мен са над 26. Въпросът е, като общината е в партер, питайте някои фирмите, някои дали се връща това време, когато с години чаках. И след това 21-23, аз говоря на 26. Откъде са дошли тия? Вие къде живяхте до 2011? Откъде дойдаха тия 21-23, както ви казвам? Нещо, коментар. Откъде дойдах? От небето ли? А сега са тупът. Самия факт, че са тупът. Първо са трупали, сега са тупът. Защото ако живеехме по вашата логика, даже да са били 21-23, сега трябва да са 42-46. Да, ама не. А като казвам, че е стабилно, имам предвид, че нямаме неразплатени дългосрочни задължения, няма фирми, които да висят на вратата и да викат, ама ще ме фалирате, плащаме заплати. Нормалната дейност на общината не е цветущо, защото не може да си позволим луксове. Защото караме коли на 10 години и се развалят постоянно. Не е цветущо, естествено. И няма да бъде, ние не сме вдигнали заемите на хората. Откъде дойдат парите? Чудеса не стават. Може да дигне двойно не заемите
данъците, тогава може да цъфнем. Ама не ги вдигаме и не сме цветущи. Откъде да дойде чудото? Тото не играем. Няма как да се случи чудо. Топим си задълженията постоянно, методично, не дължим нови, няма. Да, аз съм държал на лицето Хикс и съм взел от лицето Игрек, за да му върна на него, това не е нов заем. Това не е нов заем. Взели сме безлихвен, защото сме разплатили стари дължения. Но това не е нов заем. Така че, колкото си говорим, аз заставам за думите си, стабилно е финансовото състояние, не правим нови заеми и смятам, че с тази политика, след време, общината ще бъде и на чисто. Господин Иванов, след това господин Топов. Господин Иванов. И той по същите причини взема думата. Заповядайте, нека да кажеш. Значи, господин Меленов, още един път разбрахме, че общината е в стабилно финансово състояние. Това е прекрасно, ако той мисли, че е така. Аз предлагам на господин Меленов да оттегли точката, защото ние спокойно ще си ги погасим до година по това време. И признахте, че е в стабилно финансово състояние. Явно с вас не мога да се разберем, така че вие, аз казвам едно, вие си чувате друго, нищо. Имате думата, господин Меленов. Колеги, започвам с един цитат на Остап Бендер. Любим. Когато има състезание между лъжци, печели този, който казва истината. Първо ще се възползвам от правото си на реплика на господин Хаджи Христов. Той каза, благодарение на нас, господин Иванов лъжи, благодарение на нас стопихме 1 милион от заема. Не стопихте 1 милион от заема. Благодарение на вас натоварихте с 85 хиляди лева лихва и лишихте смолянските данъкоплатци от 1 милион капиталови разходи. Следващите реплики на господата от Българската социалистическа партия. Значи, за да има заем, трябва да има някакви дефицити. Корените на тези финансови дефицити трябва да ги търсим в далечната 2011 година. Господин Меленов спечели в края на октомври избори. Ведно с ключа за управление на общината, той получи чек от минус 24 милиона лева. 24 милиона лева. В това число 11 милиона текущи задължения към доставчици, контрагенти, юридически, физически лица, получи празни разплащателни сметки, получи източени сметка специално дарения на граждани, на депозити, участие в търгове и така нататък. Получи 9 милиона задължения от заема към Инвестбанк, 2 милиона и 400 задължения към City Lighting, 1 милион към Българската банка за развитие. Пак повтарям. Чек за минус 24 милиона. Към 30.9.2018 година задълженията, съпоставени към онези, са както следва. 2,1 милиона текущи задължения, 8 милиона и 300 задължения по облигационния заем и тези 2,925 милиона, които в момента разглеждаме. Или 13 милиона и 400. Като извадим от 24 милиона 13 милиона и 400, получаваме едно стопяване около 10 милиона и половина. Значи това е истината към 39.
Оттам нататък, кой какво написал като обяснителна записка? Аз цитирам местните приходи. Значи господин Сабрутев, теб-та нямаше тогава в ръководството на партията, но та има в доклада 2012 година като участник в обществени поръчки и като участник в сключени договори с община Смолян. Няма да ги коментирам, който иска да ги коментира. Оттам нататък вижте как се движат събираемостта на местните приходи. 2010 година 7 милиона 584. 2012 7 милиона и 100. 2013 7 милиона 880. 2014 7 милиона 550. 2015 7 милиона и 700. 2016 9 милиона 760. От 2015 2016 скачаме с 2 милиона плюс. 2017 10 милиона и 300. Сега, към първите 8 месеца на 2018 година, събираемостта е 7 милиона. С 500 хиляди лева повече, спрямо миналата година. Значи през тази година се очаква местни приходи близо до 11 милиона. Тоест, най-високия ръст в събираемостта. Аз за разлика от вас цитирам много, много цифри. Всичко това се намира в страница на община Смолян. Вие отде и цитирахте. До там сте го докарали с вашето управление. Господин Мелемов, поздравявам ви, че до там сме го докарали. Стопили сме 11 милиона за 7 години. В момента е най-високата събираемост. И ако имаме нужда от тези 2 милиона 925 хиляди лева, това се налага, че все още има диспропорции в бюджета. Значи все пак имаме 13 милиона и 400 дефицит. Имаме около над 1 милион, които трябва да платим за главници и лихви. Имаме други текущи задължения за прословутия договор, който ни остави Социалистическата партия, консорциум Светлина, 700 хиляди лева иск. Ние знаем при какви обстоятелства и ситуации, с проформа фактури, неосчетоводени, без да е платено ДДС-то там. В момента ние сме принудени да плащаме задължения, които не са платени от предишното ръководство. И какво е това нахалство? Какво е това нахалство? Аз не съм член на ГЕРБ. Не участвам в организацията на тяхната партия. Аз представлявам една екологична партия. Но той се вижда пропаст. То е обществено опасно управлението на социалистите. Не знам до година как ще тръгнат да правят кампания. Ще оставиш ти 24 милиона лева, ще тръгнеш с една шапка пари, ще оставиш празни сметки, ще промениш наредбата 3 месеца преди да ти приключи управлението, за да раздадеш жилище на твоите партийни активисти и накрая ще кажеш, ние ще защитаваме, защото сме партия на социално слабите, на болните хора. Визия за България. Да сте живи и здрави. До тук съм с съпоставянето на двете политики. За да балансираме бюджета, уважаеми колеги,
за да има пари и за футбола, и за всичко останало, моля да подкрепите настоящата докладна. Завърши. Само господин Иванов, едно нещо добавя. Прав сте, и в момента, ако задълженията на община Смолен бяха 22 или 23 милиона, пак трябва да се гордеем. Пак трябваше да се гордеем, че не правим нови. Ако бяхме стопили половин милион, пак трябва да се гордеем. Направили сме нещо. Нали така? Заповядайте, реплика. Няма как да не взема реплика на моя приятел в кавички. Само спазвайте времето. Разбира се. Значи, първо искам да кажа, господин Иванов спомена за едно управление от 2011 година. Само забрави да кажа, че и той беше част от това управление. Подкрепата си към тогавашния кмет, целия общински съвет. Безпрекословно. Така, казвал съм го много пъти. Пак го казвам, явно е човек, който се подава и добре бъде, добре могат да го мотивират управляващите. До този извод достигам. Тоест, предишен кмет, сегашен, следващ, няма значение. Представлявам някаква екологична организация, не знам какви екологични инициативи има до тук. Миналата година, миналия мандат е бил от някаква друга организация, сега може да е от трета. Така, господин Иванов първо използва цифри неверни и манипулира отново гражданите и нас, общинските съветници. 13 милиона и половина са, да, толкова. Ама едни 4 милиона и половина господин Иванов има, които госпожа Ръчкова ги цитира. Те сигурно са повече, но тя каза, че са 4 милиона и половина и нагоре. Които са неразплатени към 31-ви, не просрочени, а изцяло неразплатени, които са дълг по своя смисъл. Натвърлят 18 милиона. И какви погасяване ми говорите тук, по няма 1 милион на година и големи успехи. Може ли малко по-конкретно да говорите? Говоря конкретно. Защото... Значи той ми цитира, господин Иванов, едни данни, че ще преизпълним тази година, че най-добрият бюджет ще бъде. Ма той си противоречи. Докладната пише, към края на годината се очертава сравнително нисък процент на изпълнение на собствените приходи. Ако е вярно? Да питам аз, господин кмете, вие сте вносител. Господин Иванов, това, което са му написали хората за домашни, което го прочете, времето ви изтича, напомням. Ама то, моето време никога няма да изтече, господин Киряков. Аз винаги ще говоря за това, така, за лъжите, които се бълват от управляващи от правилните финансовите. Благодаря. Господин Топов, имате думата. А, дуплика, ако искате. Реплика не може, реплика на репликата. Мисълта ми е, бе, господин Сабрутев. Две ако смятате, че лъжа, дайте ме в съда, бе. Аз ви казах, че всички данни са взети от страницата на община Смолен. Само тези последните за 8-те, за 9-те месеца, само те съм ги взел оперативно. Всичко е вътре. Всичко е вътре. Ма дайте ме, дайте ме в съда, че лъжа, че доказвайте. Аз съвсем отговорно. Ми имат, всичко се записва. Ето телевизията е тук. Хората ги гледат по 2-3 хиляди пъти, като наблюдавам статистиката. Ти, вие мислите ли, че когато ме снима телевизията и винаги един материал може да бъде изкаран, аз ще си фантазирам. Телевизията ви е снимала. Аз ви казах, че на конкурса на лъжците, на конкурса на лъжите, защото вие сте майстори на лъжите, не знам какво ще... Господин Сабрутев, отправя ми забележка. Най-малко 5 пъти се обадихте без да имате право за това. Не знам до година, като тръгнете да агитирате червените бабички, какво ще ги лъжите, като сте до ушите потънали. Не знам. Завършвам. Реплика на дупликата няма, господин Хаджихристов. Реплика от предишното изказване. Ама не, вече дуплики сме, не може реплика на дупликата. Реплика на дупликата. Не на дупликата, на предишното изказване. Заповядайте, господин. Аз ще бъда много кратък, не се притеснявайте. Съжалявам, че излезна господин... Аз вече гледам часовника, спокойно. Съжалявам, че излезна господин Менелов. Така, от информация от улицата разбирам, че ГЕРБ имат някакъв проблем за бъдещата кандидатура за кмет, но виждам, че един нетехен член е готов да бъде кандидатура за кмет, който ще избие всичките заедно.
Господин Топов е наред. Добре. След това, колеги, Мариана Сивкова. Нека да се опитаме да внесе на малко спокойствие. Моето наблюдение е, че доста хора страдат от раздвоение на личността, а някои на разстроение на личността. На тая тема ще говорим друг път. Сега, уважаеми колеги, вземам изказване, не реплики, не дуплики. И първото, което искам да посоча тук, две леки неточности, още в самото заглавие на обстоятелствената част на докладната записка. Там е записано, че съгласно писмо на Министерството на финанси от 2016 година е отпуснат този безлихвен заем и така нататък. Не писмо, решение. По-фрапантното е другото обаче, че през 2018 година отново са погасени от него, са погасени 1 милион 245 хиляди лева, ведно с начислената законова лихва в размера 85 хиляди лева и така нататък. Най-отговорно заявявам, че този 1 милион 24 хиляди лева не беше погасен, а той беше отдържан. И той беше удържан поради това, че не изпълнихме разпорежданията на министъра на финансите с двете писма, които ги цитира и господин Хаджи Христов. Имате едно писмо от юли месец и едно от септември-октомври. Моля за тишина. Тази лихва, уважаеми колеги, моментално превърна поради неизпълнение на указанията на министъра на финансите и не своевременно, казвам, не закъсняло, а не своевременно действие, доведе и до тази лихва. Тоест, приказки сега от рода безлихвен заем, безлихвен кредит, нонсенс. Той вече е лихва с тези 85 000 лева. По-нататък. Няма смисъл да изпадаме в някакви много емоционални изказвания. Дайте да търсим наистина някакъв разумен изход от това положение. Не мога обаче да си спестя обясненията във връзка с начина на вземане на този облигационен заем, с начина на вземане на решения години наред, колеги, за удължаване на срока на похарчения преди 4 години този безлихвен заем. Разберете всички и в залата и обществото. Тези пари ги няма от 4 години. Те са похарчени. Просто ситуацията тук е следната. 4 години Министерството на финансите ни дава възможност всяка година да отсрочваме неговото плащане. В момента не се иска нов заем, разбирате ли? Иска се разсрочване на това плащане, което изтича на януари месец 2019. Така. Тоест, приказки от рода, че няма да има средства за това, за това, няма как да бъдат ощетени средства при условие, че тези пари ги няма от преди 4 години. По-нататък, да бъдем, да се казва, по-конструктивни, понеже се иска конкретни предложения. Колеги, интересно е, което ще чуете след малко. Конкретните ни предложения са редуциране на договора с Титан и неговите производни. По-нататък, контрол върху качественото изпълнение на всички обществени поръчки, не само относно качеството, а и относно разходите. Фона нататък, ограничаване на външните услуги, господин Мелемов, не само външните услуги за правните услуги, но и за другите външни услуги. По-конкретно. Как по-конкретно? Кои точно? За външните услуги, правните, съм готов да ви кажа веднага. Да. С Джост Офисия, с колегата... Как беше Павката Николов, с колешката и така нататък. Павка няма такова име. Павка няма такова име. Има. И така нататък, но нека да не изпадаме в лични обяснения. Към мен се обръщате ми. Какво да направя, като има консорциум Светлина? Не съм го измислил аз. Сега. То консорциум. Уважаеми колеги, моля за ред в залата, ще налагам санкции по правилника. Аз ще помоля наистина господин председател, влезте си в ролята. По-нататък, понеже искате предложение. Понеже искате предложение, господин Мелемов, как? Активизиране на събираемостта на нашите вземания. И веднага контравъпрос.
Може ли някой да каже от началото на нашето управление, защото аз съм част от това управление, нашето управление, говоря Гербаджийското управление, да ми каже колко пара се погаси по давност от вземания. Въпрос за компетентните органи да вървят да изследват. Колко пари сме погасили по давност поради бездействие? Не разбрах въпрос. Прецизиране на обществените поръчки. Може ли да развиете въпрос, защото не го разбрах? Ще го направя в писмените. Прецизиране на обществените поръчки, уважаеми господин Мете. Всеизвестно е, че тук има монопол на изпълнителите на обществените поръчки. По-нататък, трябва да се търсят наистина такива приходи и за да може част от тези да се затворят кранчетата, образно да ви го обясня, да го разберете. Като затворите тези кранчета, вече ще остават пари и за погасяване на тези наши заеми. Те рано или късно трябва да бъдат погасени, господин Мелемов. Вие сам казвате договорите за това, за да се спазва. Министърът на финансите 4 години ни търпи и ни отлага всяка година, затова са договорите да се спазват. Не мога да не взема отношение по отношение твърдението, че общинските съветници сме виновни тази 1 милион и 200 хиляди лева Горанов да си го отдържи, уважаеми общински съветници. Не сме го погасили ние, той си го отдържа. Не може в рамките на 24 часа, в последния възможен срок, да искаме решение от общинския съвет, те първа да отиде администрацията, да кандидатствате първа пред Министерството на финансите, да иска удължаване те първа в рамките на 24 часа. И това, че този, де се казва, Напан тогава беше в нарушение на изискванията на закона, в неизпълнение на указанията на министър Горанов и да прехвърлите вината върху общинските съветници, просто не ви прави чест. Тази връзка конкретно предложение, уважаеми общински съветници. Аз ще гласувам. Това пропуснах. Този безлихвен заем въобще не се коментираше в така наречената годишна прогноза, бюджетна прогноза. Няма значение, ти върху казва сега. Браво, браво. Браво, чисто. Добре, може ли един въпрос, господин Томов? Сега. Само, моля ви. Защото да не забравя. Значи не е разписан по съответните години. Вие го коментирате, но коментирате какво ще стане 2022 година. 2022 година една голяма част от нас няма да има тук, като общински съветници. И завършваме, уважаеми общински съветници и господин председател. Наистина, в момента се коментира само разходната част. Какво е правилно? Колко са приходите, които е получила общината последните 4 години? Това приходи. Не можеше ли от тези приходи, говорим, да се отделят по 200, по 300 хиляди лева на година и да се погаси този безлихвен заем? Последно, наистина последно. Предлагам, колеги, да приемем решение, с което да дадем съгласие Съвсем случайно. Както искате го възприемете, моето уважение към вас като човек си е същото, имам резерви по начина ви на управление. Като решение, дава съгласие не за удължаване срока за възстановяване след една година. Ние да дадеме, да не дадеме, министър на финансите, ако не го приеме това нещо, няма как да се случи. Дава съгласие кмета да изготви предложение, искане за удължаване. Но категорично с срок на възстановяване до 25 октомври 2019 година. Пак сме в срока на една година, пак сме в хипотезата на член 60 от Административно-процесуалния кодекс предварително изпълнение и това ще, може би, ще накара и колегите от БСП да гласуват. Разбирате за какво става реч? Срока за удължаване да бъде до 25 октомври 2019 година. Добре, господин Томов, ще го подложим на гласуване вашето предложение. Госпожа Сивко, заповядайте. Само иска един отговор на господин Томов, че ме споменава няколко пъти. Господин Топов, казвате управляваме нашето управление. Пък следния парадокс. Уволняваме служителка, вие
стенения защитник в съда срещу общината. Хем сте в управлението, хем пък съдите общината. Нещо не мога да разбера вашите категории. Няма нищо, как да не... Реплика на господин Иванов. Вися, аз ти казвам, че е нарушил закона. Сега проще да ни казва, че управлява. Моля за внимание, господин Иванов, имате думата. Само да направя една реплика на господин Токов. Аз бех достатъчно убедителен и казах, че за 7 години господин Мелемов и неговите колеги, заместници и ръководство е стопил 11 милиона лева задължение. 11 милиона лева. В това число всяка година над 1 милион главници и лихви по заеми. Така че продължаваме в това. Ма чухте, ама задавате глупави въпроси. Не може ли до 25-ти? Не може до 25-ти? Не може до 25-ти. Ако не блокирате продажбите на сгради, имоти, земи и така нататък, ще може, но след като ги блокирате, не става. Значи трябва да има продажба, трябва да има приход, трябва да има 1 милион приход, 2 милиона приход, за да погасим. Иначе не става. Това е моята реплика. 11 стотинки да сме погасили, пак е нещо. Още една реплика. Заповядайте. Ей, веднъж да искам да се изкажа и те ще ми прекъсват стопът. Репликата ми е към господин Топов. Аз спомена едно тежко обвинение, че имаме монополист по отношение на обществените поръчки. Доколкото знам, последната година, година и нещо имаме за над 16 милиона лева възложени обществени поръчки само за строителство. Искам да знам кой е монополиста, с колко пари е монополист от тези обществени поръчки, кои обекти изпълняват. Точно сега ги искам да го знам това. Дуплика, заповядайте. Госпожа Сивкова, съжалявам. Ще чуем име на фирма. Тихо. Много уважавам всички колеги общински съветници, особено колежките. Дано колежката Чулакова да не се е подразнила от намека ми, че някои хора страдат от раздвоение на личността. В крайна сметка, госпожа Чулакова трябва да се определи тя журналист ли е на свободна практика, общински съветник. Фирмата, господин Топов. Кажете фирмата. Питаш ли е защитник на администрацията и така нататък? Фирмата, господин Топов. Коя фирма? Монополиста. Всички чакаме. Аз казах, превърнали се са монополисти в изпълнение на обществените поръчки. Не разбрах пак. Вижте справката запис, на възложител и изпълнител, ще ги видите. Те са 4 фирми. Кажете ги, нали, за това стана въпрос. Най-после, госпожа Сивкова, имате думата. Уважаеми господин кмет, господин председател, колеги общински съветници, присъстващи. От 9 стои и слушам и се чуда дали не сме септември 2019 година. И дали не сме на предизборна кампания и сме в някакво дискусионно студио. Значи, ако ние решиме да приемеме така предложената докладна и да я гласуваме, нямаме да имаме за какво да мислиме след това, когато приемаме бюджета, от кои капиталови разходи да отрежеме, за да си възстановим тези 2 милиона 950 хиляди. Много ви моля, забравете, че сме в кампания, тя ще е до година. И затова предлагам да гласуваме по съвест, да приключиме разискванията, да пристъпиме към истинската работа и да престанем да ползваме микрофона на всяка сесия на Общинския съвет за предизборна кампания. Постъпило е процедурно предложение за прекратяване на разискванията. Подлагам го на гласуване. Постъпило е предложение за прекратяване на разискванията. Господин председател, не спазвате правилника. Имам право на реплика. Моля ви се. Няма постъпило преди аз да вдигна ръката. Преди вие да кажете за реплика, аз подлагам... Аз обявих. Значи вие не спазвате процедурите и правилника на общинския съвет. Спазвам процедурите, обявих. Процедурно предложение за прекратяване. Вдигна ръка за реплика. Мисля, че е редно. Моля ви се сега, господин Цабрутев. Вие след моите думи вдигнахте ръката, аз ви гледам всички. Не, това не. Моля ви. Сега ще върнем записа. Моля ви. Да го върнем. Айде да го върнем. Подлагам на
гласуване, прекратяване на разискванията. Който е за, искате да ми затворите остатък. Моля да гласува. Не искам, как... Аз съм ви давал винаги думата съвсем свободно да говорите, господин Цабути. Забравихте ли предната сесия, даже ви се помолих? Ами помолих ви се даже, че прекалявате с изказване и с реплики и дуплики. Който е за прекратяване на разискванията, моля да гласува. Против? Въздържали се? Обявете резултата. 20 за, против, 2 въздържали се. С 20 за прекратяваме разискванията. Преминаваме към режим на гласуване. Най-напред гласуваме предложението на господин Топов. Който е за предложението на господин Топов? Перафразирам, господин Топов, ако сбъркам. Вашето предложение е този заем да бъде погасен до 25 октомври 2019 година. Който е съгласен с това предложение, моля да гласува. Задръжте ръцете. Против? Въздържали се? Моля, обявете резултата. 10 за, против 11, въздържали се 2. Предложението не се приема. Подлагам на гласуване основното предложение от господин Мелемов, който е за... Момент. Който е за приемане на решенията по докладната записка, моля да гласува. Поименно гласуване господин Караджов. Безергянов. Анита Чулакова, Валентин Киохански, Валентин Цолов, Данчо Кираков за, Димитър Кръстанов, въздържал се, Димитър Николов за, Екатерина Гаджева за, Елисавета Лободова против, Ивайло Хаваджиев за, Илия Томов, въздържал се, Кирил Хаджихристов против, Коста Начев, въздържал се, Костадин Василев за, Марияна Сивкова. За. За, Мария Семерджиева. За, Марияна Методиева. Против, Милен Журналов. За, Петър Мирчев. За, Цали Харшински. За, Славка Каменова. За, Стефан Сабрутев. Против, Стоян Иванов. За, Филип Топов. Въздържа се, Юлия Кисьова. За, моля, обявете резултата. 15 за, против 6, въздържали се 5. С 15 за, решенията се приемат. Процедура. Заповядайте, господин Красланов. Благодаря, господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги. Позволявам си да направя една бележка, да привлека вниманието ви, господин председател, върху обстоятелството, че когато има основно изказване, в края на което се прави предложение за прекратяване на разискванията, какъвто беше случая преди малко с изказването на колежката, и когато господин Събрутев поиска реплика, вие нямате право да откажете репликите. А когато се прави процедурно предложение за прекратяване на разискванията, но само това, тогава незабавно подлагате на гласуване това процедурно предложение. Значи след всяко основно изказване не могат да се откажат реплики. Моля да си направите справка с правилника. Благодаря. Благодаря ви и аз, господин Кръстанов. Приемам забележката, но тъй като аз обявих гласуване за прекратяване на разискванията и в този момент по-късно господин Сабрутев вдигна ръката. Иначе приемам забележката. Следваща точка, 8 от дневния ред. Заповядайте, господин Мелемов. Утвърждаване на група Кандидатска градина, село Мълчиловци, село Кута за учебната 2018-2019. Няма какво да добавя. Няма какво да добавя. Дискусия, колеги, имате ли изказване и мнение по докладната записка? Не виждам. Който е съгласен да прекратим разискванията, моля да гласува. Против? Въздържали се?
Обявете резултата. Прекратяваме разискването с 23 гласа. Подлагам на гласуване предложението, който е за приемане решенията по докладната записка. Моля да гласува. Против? Въздържали се? Обявете резултата. 23 за, приема се докладната записка. Следващата, 9-та по новия ред. Тази доклада... Заповядайте, господин Петре. Тази доклада се вкара за втори път. Значи, Пловдивски университет, Паисий Игнаций, ползва сградата, знаете всички, над Милан, там по принцип до сега е давана за 10 години, за 10, те искат да им бъде прехвърлено безвъзмездно, защото има нужда от ремонт, има нужда от инвестиция по-сериозна. Смятам, че наистина общината няма нужда от тази сграда, няма с какво да запълни друго, а един университет е важен за града. Те твърдят, че вкараме за втори път, защото е имал разговори с съветници, да разяснят своето искане. Така че за втори път я подлагам на вашето внимание, вие ще вземете решение, какво се случи. Заповядайте, колеги. Дискусия по докладната. Имате думата. Не виждам желание. Заповядайте. Господин кмете, господин председател, уважаеми колеги, смятам, че докладната е важна да гласуваме, понеже все пак това е един от университетите. Не знам дали сте запознати, но в този университет идват студенти от Хасково, от Кърджалийския край идват, Кирково, Бенковски, където биха могли да отишат в община Кърджали и там да бъдат в университета, но те идват тук. Следователно това по всичко сочи, че този университет върви добре. Освен това, може да се каже, че таксите са поносими, условията са добри и могат да учат събота и неделя. Точката за заема беше за безлихвене, предишната всъщност беше много важна, но тази не е по-маловажна, понеже тук става въпрос за бъдещи банки кадри, които в един момент, ако Смолен тръгна се развива напред, няма да се получи вакуум и ще има инженери и хора, които разбират от автомобилна техника, компютърни системи, електро и така нататък. Това ги предлагат в университет. Затова и предлагам да я приемем тази докладна и да ги улесниме в тяхната работа. Благодаря ви. Благодаря. Други мнения, изказване по темата? Не виждам. Подлагам на гласуване прекратяване на разискването, който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? Обявете резултата. Прекратяваме разискванията. Поименно гласуване, колеги. Анастас Караджов. За. Ангел Безергянов. За. Анита Чулакова. За. Валентин Килхански. За. Валентин Цолов. За. Данчо Киряков, въздържал се. Димитър Кастанов. За. Димитър Николов. За. Екатерина Гаджева. За. Елисавета Лободова. За. Ивайло Хаваджиев. За. Илия Томов. За. Кирил Хаджикристиев. Няма го. Коста Начев. Коста Начев. Въздържал се. Костадин Василев. За. Марияна Сивкова. За. Марияна Семерджиева. Мария Семерджиева, извините. Марияна Методиева. За. Милен Журналов. За. Петър Мирчев. За. Салих Аршински. За. Славка Каменова. За. Стефан Сабрутев. За. Стоян Иванов. Няма го. Филип Топов. Въздържа се. Юлия Кисьова. Юлия Кисьова. За. Моля, обявете резултата. 21 за, против няма, въздържали се 3. С 21 гласа докладната не се приема.
процедура, господин председател. Заповядайте. Уважаеми колеги, по правилник оспорвам гласуването, искам прегласуване. Молбата ми е, миналия път докладната не успя да бъде да се приеме заради недостатъчен брой съветници, 22-ма изискуеми по закон. Моля за колегите, присъстващи в залата, да отчетат важността на темата. Мисля, че има единомислие, че тук не става въпрос за политика, а за висше учебно заведение, за развитие на общината. Благодаря ви, процедурното предложение за разбрасване. Повтаряме гласуването. Анастас Караджов. За. Ангел Бизергянов. За. Анита Чулакова. За. Валентин Кимхански. За. Валентин Цолов. За. Заличук. Правилно ли чух Валентин Цолов? За. Данчо Кираков, въздържал се. Димитър Кръстанов. За. Екатерина Гаджева. За. Елисавета Лобогова. За. Ивайло Халаджиев. За. Илия Томов. За. Кирил Хаджихристиев. За. Коста Начев. Въздържал се. Костадин Василев. За. Марияна Сивкова. За. Мария Семерджиева. За. Марияна Методиева. За. Милен Журналов. За. Петър Мирчев. За. Сали Харчински. За. Савка Каменова. За. Стефан Събрутев. За. Стоян Иванов. За. Филип Топов. За. Юлия Кисела. За. Моля, обявете резултата. Изтървал ли съм, господин Николов? Съжалявам много. И Димитър Николов за. Извинявам се. 24 гласа, докладната се приема с нейните решения. 10-та точка дневния ред, продажба на имот частна общинска собственост. Заповядайте, господин Кмет, имате ли допълнение? Уважаеми колеги, имате думата. Няма желаещи, предлагам прекратяване на разискванията, който е за, моля да гласува. Против, въздържали се. Видете резултата. 25 за. Прекратяваме разискванията. По именно гласуване. Анастас Караджов. За. Ангел Бизергянов. За. Анита Чулакова. За. Валентин Кимхански. За. Валентин Цолов. За. Данчо Киряков. За. Димитър Кръстанов. За. Димитър Николов. За. Екатерина Гаджева. За. Елисавета Лободова. За. Ивайло Халаджиев. За. Илия Томов. За. Кирил Хаджихристиев. За. Коста Начев. За. Костадин Василев. За. Марияна Сивкова. Мария Семерджиева. Няма я. Марияна Методиева. За. Милен Журналов. За. Петър Мирчев. Сали Харчински. Савка Каменова. За. Стефан Събрутев. За. Стоян Иванов. Филип Топов. За. Юлия Кисьова. За. Добавете резултата. Приема се докладната записка с нейните решения. Следваща точка, 11, вече вървим подред, както първоначално. Сключване на предварителен договор, господин Мелинов, имате ли допълнение? Няма какво да добавя. Уважаеми колеги, заповядайте. Не виждам желаещи. Подлагам прекратяване на гласуване, прекратяване на разискванията, който е за, моля да гласува. Против, въздържали се, не виждам. Видите резултата. 23 за, прекратяваме разискванията, поименно гласуване. Анастас Караджов. За. За. Ангел Безергянов. За. За. Анита Чулакова. Анита Чулакова. За. Валентин Кимхански. За. За. Валентин Цолов. Няма го. Данчо Киряков. За. Димитър Кръстанов. За. Димитър Николов. За. За. Екатерина Гаджева. За. Елисавета Лободова. За. Ивайло Халаджиев.
Няма го. Илия Томов. За. Кирил Хаджи Христиев. За. Коста Начев. За. Костадин Василев. За. Марияна Сивкова. За. Мария Семерджиева. Няма я. Марияна Методиева. За. Милен Журналов. За. Петър Мирчев. За. Сали Харшински. За. Славка Каменова. За. Стефан Сабрутев. За. Стоян Иванов. За. Филип Топов. За. Юлия Кисела. За. Видите резултата. С 23 за се приема докладната записка с нейните решения. Следващото доклада – отдаване под найем на части от имот публична общинска собственост. ПМГ Василевски, господин Елемов, имате ли мнение? Уважаеми колеги, вашето мнение и становище по докладната. Не виждам желаящи. Който е съгласен да прекратим разискванията, моля да гласува. Против, въздържали се. Резултата може да обявите. Прекратяваме разискванията с 22 за. Поименно гласуване, колеги. Анастас Караджов. За. За. Ангел Бизергянов. За. Анита Чулакова. За. Валентин Киохански. За. Валентин Цолов. Данчо Киряков. За. Димитър Кръстанов. За. Димитър Николов. За. Екатерина Гаджева. За. Елисавета Лободова. За. Вайло Хаджиев го няма. Кирил Хаджи Христов. За. Коста Начев. За. Костадин Василев. За. Марияна Сивкова. За. Мария Семерджиева. Няма. Марияна Методиева. За. Милен Журналов. За. Петър Мирчев. За. Сали Харшински. Няма го. Савка Каменова. За. Стефан Сабрутев. За. Стоян Иванов. За. Филип Топов. За. Юлия Кисела. За. Илия Томов. Извинявам се, господин Томов. Илия Томов. За. Моля, обявете резултата. 22 за. Докладната записка с решението се приема. Следващото докладна отдаване под найем отново. Стоматологична поликлиника, господин Милемов. Свободни помещения. Стоматологията няма хора да бъде. Заповядайте, колеги, имате думата. Явно няма желаещи. Подлагам на гласуване прекратяване на разискванията. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Въздържали се? Видите резултата? 20 за прекратяване на разискванията. Отново поименно гласуване, колеги. Анастас Караджов. Ангел Безергянов, Анита Чулакова, Валентин Киохански, за, Валентин Цолов, няма го, Данчо Киряков, за, Димитър Кръстанов, за, Димитър Николов, за, Екатерина Гаджева, за, Елисавета Лободова, за, Ивайло Хаваджиев, няма го, Кирил Хаджи Христев, за, Коста Начев, за Костадин Василев. За Марияна Сивкова. За Марияна Методиева. За Милен Журналов. За Петър Мирчев. За Сали Харшински. Няма го. Савка Каменова. За Стефан Сабрутев. Няма го. Стоян Иванов. За Филип Топов. За Юлия Кисела. За. Моля, обявете резултата. Илия Томов, защо го пропускам? Защото съм задраскал Иван Пищалов. И те да се задават. Извинявам се, господин Томов. Едно от друго. Едно от друго са ви имената. Извинявам се. За е, господин Томов е за. Нали, господин Томов? За. Моля да видите резултата. С 21 гласа за се приемат докладната с нейните решения. Следващата докладна е изкупуване на една втора идеална част. Господин Мелемов, имате ли да добавите нещо? Искам само да добавя, че общината няма нужда от този имот, предложен от граждани. Предлагам решение, с което отказваме да го купим. Заповядайте за мнение, господа съветници, дами. Не виждам желаещи. Подлагам прекратяване на разискванията. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се?
Видите резултата. Прекратяваме разискванията. Отново поименно гласуване. Анастас Караджов. За. За. Ангел Безергянов. За. За. Нита Чулакова. За. Валентин Кивански. За. За. Данчо Кираков. За. Димитър Кръстанов. За. За. Екатерина Гаджева. За. Елисавета Лободова. За. Илия Томов. За. Кирил Хаджи Христиев. За. Коста Начев. За. Костадин Василев. За. Марияна Сивкова. За. Марияна Методиева. За. Милен Журналов. За. Петър Мирчев. За. Славка Каменова. За. Стефан Сабрутин. Няма го. Стоян Иванов. За. Филип Топов. За. Юлия Кисела. За. Видите резултати. Пак ти е Димитър Николов. Защо така? Извинявайте, господа. Димитър Николов. За. Слага очила, е Данчо. За. С 21 за се приема докладната с нейните решения. Следващата докладна аналогична. Да, отново отказваме да изкупим имот, от който нямаме нужда. Дискусия, заповядайте, господа и дами съветници. Не виждам желаящи. Подлагам на гласуване прекратяване на разискванията. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? Един. Виждам. Обявете резултата. 20 за. Прекратяваме разискванията с 20 гласа за. Поименно гласуване. Анастас Караджов. За. Ангел Безергянов. За. Анита Чулакова. За. Валентин Килхански. За. Данчо Киряков. За. Димитър Кръстанов. За. Димитър Николов. За. За. Екатерина Гаджева. За. Елисавета Лобогова. За. Илия Томов. За. Кирил Хаджи Христиев. За. Коста Начев. За. Костадин Василев. За. За. Марияна Сивкова. За. Марияна Методиева. За. Милен Журналов. Петър Мирчев. За. За. Савка Каменова. За. Стоян Иванов. За. Филип Топов. За. Юлия Кисела. За. Видите резултат. С 21 гласа за, докладната записка с решението се приемат. Следващата докладна записка е аналогична. Господин Миленов, някаква добра отказ, но... Уважаеми колеги, имате думата. Не виждам желаящи отново. Предлагам прекратяване на разискванията, което е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? Обявете резултата. Прекратяваме разискванията. Поименно гласуване. Анастас Караджов. За. Ангел Безергянов. За. За. Нита Чулакова. За. За. Валентин Килхански. За. За. Данчо Кираков. За. Димитър Кръстанов. За. За. Димитър Николов. За. За. Екатерина Гаджева. За. Елисавета Лободова. За. За. Илия Томов. За. Кирил Хачихристи. За. За. Коста Начев. За. Костадин Василев. За. За. Марияна Сивкова. За. За. Марияна Методиева. За. Милен Журналов. За. Петър Мирчев. За. Славка Каменова. За. Стоян Иванов. За. За. Филип Топов. За. За. Юлия Кисела. За. Моля, обявете резултата. Приема се докладната записка с решенията. Следващо докладна отдаване под наем. Господин Милев. Господин Милев, отдаване под наем. По тази докладна имаше забележки в комисиите. Поправени са. Раздадена е в нов вид докладната. Уважаеми колеги, заповядайте, имате думата. Няма желаящи. Подлагам на гласуване прекратяване на разискванията по 17-та точка от дневния ред. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се?
видите резултата. Прекратяваме разискванията. Поименно гласуване, колеги. Анастас Караджов. Въздържа се. Ангел Безергянов. За. Валентин Килхански. За. Данчо Киряков. За. Димитър Кръстанов. За. Димитър Николов. За. Екатерина Гаджева. Няма я. Елисавета Лободова. За. Илия Томов. За. Кирил Хаджи Христиев. За. Коста Начев. Въздържа се. Костадин Василев. За. Марияна Сивкова. За. Марияна Методиева. За. Милен Журналов. За. Петър Мирчев. За. Славка Каменова. За. Стефан Събрутев. За. Стоян Иванов. За. Филип Топов. Въздържа се. Юлия Кисела. За. Ивайло Халаджиев. За. Анита Чулакова. За. Каза. Моля, обявете резултата. 19 за, против няма, въздържали се 3. С 19 за, против 2 и въздържали се 3. Докладната записка с решение. Против няма. А, няма, не 2. 19 за, аз чух 2. Няма. Няма. Докладната записка се приема. 18 точка от дневния ред. Господин Мелемов. Няма какво да добавя. Уважаеми колеги, имате думата по 18 точка от дневния ред. Не виждам желаящи, подлагам на гласуване прекратяване на разискванията. Който е за, моля да гласува. Против, въздържали се, обявете резултата. 20 за, прекратяваме разискванията. Поименно гласуване. Анастас Караджов. За. За. Ангел Безергянов. За. Нити Чулакова. За. Валентин Килхански. За. Данчо Киряков. За. Димитър Кръстанов. За. Димитър Николов. За. За. Екатерина Гаджева. Няма я. Елисавета Лободова. За. Ивайло Халаджиев. За. Илия Томов. За. Кирил Хаджи Христиев. За. Коста Начев. За. Костадин Василев. За. Марияна Сивкова. Няма я. Марияна Методиева. За. Милен Журналов. За. Петър Мирчев. За. Савка Каменова. За. Стефан Събрутев. За. Стоян Иванов. За. Филип Топов. Въздържа се. Юлия Кисьова. За. Обявете резултата. 20 за, против няма, въздържали се 1. С 20 за, докладната записка, номер 18, с нейните решения се приема. Номер 19, докладна записка, разрешение за изготвяне на ПУП, господин Мелемов. Няма какво да добавя. Уважаеми колеги, заповядайте за мнение и изказвания. Не виждам. Подлагам на гласуване прекратяване на разискването. Който е за, моля да гласува. Против, въздържали се. Гледайте резултата. С 21 за прекратяваме разискването. Явно гласуване, колеги. Който е за приемане на докладната записка номер 19, моля да гласува. Против, въздържали се. Гледайте резултата. С 21 за се приема докладната записка с решенията. Номер 20, господин Мелемов, имате ли да добавите нещо? Не, няма какво значение. Не. Уважаеми колеги, имате думата. Не виждам желаещи. Подлагам на гласуване прекратяване на разискванията. Който е за, моля да гласува. Против. Въздържали се. Не виждам. Обявете резултата. 22 за, 5 против. Прекратяваме разискванията с 22 гласа за. Който е за приемане на докладната записка, моля да гласува.
Против? Въздържали се? Няма. Обявите резултата. 22 за, докладната записка с решенията се приемат. Точка 21. Уважаеми господин кмет, имате ли някакви допълнения? Не, на проект за частично изменение на ПУП на улица Добруша. Не. Заповядайте, колеги. Не виждам желаящи. Подлагам на гласуване прекратяване на разискването. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? Обявете резултата. Прекратяваме разискването с 22 гласа за. Явно гласуване, колеги, което е за приемане на доклада, записки и нейните решения, моля да гласува. Против? Въздържали се? Не виждам, обявете резултата. С 21 гласа за, доклада записка и следните решения се приемат по точка 21. Точка 22, господин Милемов. Няма какво е допълнение. Не. Дискусия, колеги, имате думата. Не виждам желаещи. Подлагам на гласуване прекратяване на разискванията. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? Видите резултата. С 22 за прекратяваме разискванията. Явно гласуване, колеги, който е за приемане на решението по докладната записка, моля да гласува. Против? Въздържали се? Видите резултата. С 22 гласа за. Решенията се приемат. 23-та точка в дневния ред. Помощаване на представител на община Смолян в извънредно общо събрание на Ръжен експрес. Господин Кметин, предлагам госпожа Венера Ръчко за представител на общината. Уважаеми колеги, имате думата. За други предложения има ли? Няма. Подлагам на гласуване прекратяване на разискванията, който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? Видите резултата. Прекратяваме разискванията с това гласуване. Поименно гласуване, колеги. Анастас Караджов. Ангел Безергян. Анита Чулакова. Не чух. Зали? За. Валентин Кионхански. За. За. Данчо Киряков. За. Димитър Кръстанов. За. За. Димитър Николов. За. За. Екатерина Гаджева. Няма е. Елисавета Ловодова. За. Ивайло Халаджиев. За. За. Илия Томов. За. За. Кирил Хаджи Христиев. За. За. Коста Начев. За. За. Костадин Василиев. За. За. Мариана Ситкова. За Мариана Методиева, за Милен Журналов, за Петър Мирчев, за Славка Каменова, за Стефан Събрутев, за Стоян Иванов, за Филип Топов, за Илия Кисьова, за, моля обявите резултата. С 22 за се приема докладната записка с нейните решения. И накрая, колеги, отговори на питания на общински съветници. Господин Мелемов, имате думата. Във връзка с питане, ви уведомявам следното. С решение, чета го. С решение 761, взето на заседание на общински съвет, проведено на 29 март 2018, е разрешено изработването на проект за подробен устройствен план, парцеларен план за обект обходен път Тикре Влахово с трасе, преминаващо през поземлени имоти в землището на град Смолян. Проектът е изработен от правоспособен проектант и отговаря на изискването на наредба 8 за обема и съдържанието на устройствените схеми и планове, наредба 8 за правила и норми за разполагане на технически проводи и съоръжения, наредба 7 за правила и нормативи за устройство на отделни видове територии и устройствени зони.
проектът е предоставен в община Смолен, окомплектован с актуална скица от кадастралната карта и скица от картата на възстановената собственост на село Орешец, изработени в мащаб 1:1000. Одобрено задание за изработване на ПУП, парцелален план за околен път Тикале Влахово. Допълнена годишната програма за управление на разпореждане с имоти, общинска собственост за 2018, приятел от Общински съвет, в частта си точка 4, обект от първостепенно значение, допълва раздел 2, други обекти от първостепенно значение за община Смолен, с нови точки, а именно обект, обходен път, Тикале Влахово. Извършени са всички дейности по обявление на държавен вестник, местен вестник, сайт на общината и на видно място в община Смолен. Възложено служебно изработване на ПУП за обекта, проектът за обходния път е изготвен от Агенция пътна инфраструктура. Община Смолен не е финансирана дейности за извършване строително-монтажни дейности. Този път е изграден от АПИ. Издадено разрешение за строеж номер 36 от 10 април 2018 за строеж обходния път във връзка с свлачищно-сручищни процеси, възникнали на републикански път 286 околовци Смолен-Средногорци при километър 109+450 на територията на община Смолен. Участък 1. Трасе на общински път Смолен Търън, Влахово, Орешица и участък 2. Трасе на обходния път Нов пробив, свързващ общински път СМЛ 3274 с общински път СМЛ 3251 за село Тикале. Протокол от 13 април 2018 е въведен на време на експлоатация по време на строителство на обект обходен път във връзка с свлачищно срутични процеси, възникване на републикански път 286 Соколовци, Смолен, Средногорци на територията на община Смолен, одобрен от инженер Дончо Атанасов, председател на управителния съвет на АПИ. Характерът на пътя е временен. При нужда временният обходен път ще бъде затворен за превозни средства. Следващото питане. Във връзка с питане номер или кое си ви уведомявам следното. Акт за общинска собственост номер 1928 от 22 май 2018, вписан под номер 158 в том 3, дело 357 от 2018 година, подящ номер 1119 от 29 май 2018, партида 42561 е съставен на основание член 2, алинея 1, точка 7 и член 59, алинея 1 от Закона за общинската собственост след издаване на скица номер 15-18-21-14 от 26 март 2018, в която е отбелязано собственик, неизвестен за сградата, с идентификатор 67653.93.4.183.10 с застроена площ 15 квадратни метра на първия етаж с предназначение хангар-депо. След направена проверка на място от служители на община Смолен става ясно, че е допусната техническа грешка и горепосочения имот е актуван неправилно. Вследствие на подобна проверка се установи наличието на договор за отстъпено право на строеж върху държавен недвижим имот съгласно закона за собствеността и наредбата за държавни имоти от 8 септември 1981 година между Общинския народен съвет и Иван Тодоров Атанасов за гаражно петно номер 5 с площ 20 квадратни метра. След установяване на неправилно актуваната сграда се предприеха мерки за деактуване в полза на законния и собственик с издаване на заповед МД 0571 от 6 юли 2018 на кмета на община Смолен, вписана под номер 161, том 4, дело 471 от 2018 в службата за вписване. Трети въпрос. Във връзка с ваше запитване ви изпращаме писмен отговор следното. След получаване на жалба от живущи на улица Самодиско Изворче през 2017, наш специалист е огледал място и отговорил в писмен вид за констатираните от него нарушения. За улица Самодиско Изворче няма изработен проект, по който се приложи регулацията. В отговор на жалбата е описано, че ще бъдат взети необходимите мерки. Предвидено реконструкция и изграждане на ВИК по интегриран воден проект за агломерация град Смолен. Уважаеми колеги, чухте отговорите на трите въпроса, които са зададени от двама общински съветници. Заповядайте, господин Хаджихристов, да изкажете мнение.
Уважаеми господин Миленов, в питането, което сме раздали за господин Топов, във въпросите имаме точни и ясни въпроси, какво искаме да се отговори. Не съм доволен напълно от отговора, тъй като по никакъв начин не мога да разбера, тъй като тук няма никакви дати, дали това решение, което го взехме тогава за обявяване на бедствено положение с цел провеждане на по-активни действия, без да се спазват някои срокове по закон, дали са изпълнени или може би са изпълнени след като сте получили нашето запитване. Например, мога да попитам, възложено служебно изработване на ПУП парцеларен план за обект обходен път Тикале-Влахове и се извършват съгласувателни процедури. Не знам кога е възложен, какво до сега е станало, а във въпросите точно това е зададено. Значи, ние отговаряме по нещата, които е извършила общината. Вече от там агенция Пътна инфраструктура, какво е свършила, не мога да отговоря. Заповядайте, господин Толков. Съвсем накратко. Аз също частично съм доволен от този отговор. Знаете проблема с обходния път Тикале-Влахово. Тогава господин Сабрутев каза, че единствено Бойко Борисов, ако се намеси, този въпрос ще бъде решен скоростно. Няколко пъти правихме опит да ангажираме вниманието и съдействието на господин Борисов. Тогава не беше подкрепено това искане. В интерес на истината, направихме го това питане с оглед бързината, есенно-зимния сезон, вече сме октомври-ноември месец, все пак да се предотвратят евентуално пътно-транспортни произшествия и така нататък. По отношение обаче на подробностите, които господин Хаджи Христев каза, че не са ни много ясни, ще провериме преписките господин кмета, които са публични и са в общината, след като се запознаем с тях, може би ще направим допълнителни въпроси. По отношение на второто ни питане, относно акта за актуване на частна собственост, частна общинска собственост, тук става въпрос, разбра, за един гараж. Въпросът ми е конкретен, ако не знаете, да все пак вашите специалисти да кажат, аджиба, чия собственост е този гараж, и се връщаме на предишното ми изказване за малко по-голяма дисциплинираност, за малко по-голямо контролиране на действията. Те са ви подвели. Вие сте направили акт за частна общинска собственост за обект, който не е наш, не е общински, разбирате ли? Толкова по този въпрос. Относно третото питане, обаче, то е с по-голям социален ефект. Уважаеми колеги, касая се за една проектирана улица Самодивско изворче. Тя се намира в Горно Смолен. Касая се, де се казва, за едно много социално необходимо действие. Хората, аз съм го посочил в самото питане, няколко къщи стоят така построени и изоставени, хората са напуснали квартала поради липса на достъп. Най-фрапантното е това, че материалите, които са возени, са разхищени. Те фактически самите природни условия, дъждовете, вече са ги изнесли надолу по този сокак, това, разберете, извинявам се за израза, каква улица. И най-гадното, извинявайте за израза, че там има едно инвалидизирано семейство с две жени, които са 100% инвалидни и двете са на инвалидни колички. Търси се някакъв достъп и аз апелирам, наистина, господин кмете, направете всичко необходимо. 20 метра са от улица, която е асфалтирана горе, забрах и на сега името, до тяхната къща на Хайдушко изворче. Може какво да се направи, поне да се чекалира и да се направи нещо. В тази връзка моля наистина за по-голяма активност, специално за тази улица, Самодивско изворче, защото наистина, извинявайте, минах два пъти през тази улица, един път по светло, друг път по тъмно, наистина започна да ми се привиждат самодиви. Приятна вечер на всички, благодаря за вниманието. Уважаеми колеги, поради изчерпване на дневния ред, закривам заседанието. Благодаря.